Слава да бъдем името ти, Господи, благодарим ти, че ни събираш този следобед. Днес ние ще си спомним за твоите мъки, за твоите страдания, за твоята смърт на Голгота на кръста. Ти изтърпя всичко, за да можем и ние да бъдем свободни, да бъдем спасени, Амин. Да живеем вечен живот. Господи, ние сега не можем и да оцениме достатъчно Твоята жертва, но помогни ни да се смиряваме. Помогни ни да стоим с страх и трепет пред лицето Ти, защото съм уверен, Господи, че Ти си тук със Твоя дух, наблюдаваш ни, Ти си на всяко място, където има събрание в Твоето име. И това помогни ни, Господи, да бъдем мъдри, разумни, да се смиряваме. Ти знаеш, че имаме голям списък от много хора болни, тежко болни. Ние ги представяме, тези, които Ти цели около 12 души, да бъдат опазени. Амин. Да бъдат опазени и от медицината, която се старае да ги отрови с химиотерапии или лъчетерапии. Ние те молим да ги опазиш от греха, да ги опазиш от отклонение, защото от опит знам, Господи, че когато един тежко болен и царен се отклони, демона на рака се връща обратно. Ние те молим сега за всички тия, които Ти цели, да ги защитиш, да ги опазиш, но се прибавят и нови души. Молиме Те, Господи, и тях да ги помилваш. Молиме Те за сестра Мария, която е от COVID, затворена в изолация у дома си, и за други. Ето, увеличават се броя на заболяващите. Ние те молиме този демон на COVID да го смъмреш. Най-много са в София, но и градът е най-голям. Молиме Те да защити страната ни, Господи, и да защити църквите, да защитиш християните. Да ни опазиш, Господи, и да бъдеш с нас и в нас, Душе Свети. Молиме Те да ни дадеш благодат за хваление, благодат за служение. Господи, молиме Те, Душе Свети, Ти да ръководиш това събрание. Помогни ни и ни да бъдеме милостиви като Теб, да бъдем великодушни като Теб, защото Ти не презря нито самарянката, нито блудницата и прелюбодейката, нито прокажените, не се погнуси от тях. Господи, помогни ни и ние да бъдем като Теб, да Ти подражаваме в доброто. Смили се за всеки един от нас. Помогни ни и очисти ни от греха, да като постъпва, пристъпваме към Твоята кръв и към Твоето тяло, да не би да навлечем на главите си наказания, а да получим изцерения. Слава да бъде името Ти. Помилвай ни, благослови ни с нас и в нас остани, Души Святи, поклон на Святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Така, значи, имаш нещо. Като каза там да ни опази това е като каза греха и аз чувам и света. Кой? Да ни опази, да опази изцелението на тия. И греха, каза греха, първо греха и чувам и света, защото света... Да, добре. Значи, когато се молеше Бог да управлява събранието, виждам един диригент. Добре, Бог да бъде диригент от това събрание. Дошли са. Брат Ради, Трайван, като виждам, добре дошли, Бог да ви благослови, минавали сте границата. Извинявайте, че не имаше как да ви помогнем, но Господ да бъде с вас. Това, което казва брат Христо, да ни опази от света, не знам защо е това. Сънувах сън, че върва по улиците, отивам се към къщи, където живеех на времето в квартал Левски, до стадиона Ярена. И по улиците групи от хора с тояги и се гонат и се преследват, разделени на 4 групи. Това е света. Едни и други ще се изтрепат.
и ние да не участваме. И затова призовавам, не се бъркайте там в тия светски истории, защото искате или не искате, тоя дух ще ви завладе. И взимаме страна, без да знаеме кой е крив, кой е прав, той е прав, он е прав. А кой е прав? Само Господ. Всички, никой не е прав. Щом се карат, щом се преследват, щом се хулят, така ли трябва да бъде? Българи с българи. Бех в Криводол при брат Цветан. Той отиде да търси Лена си болна, да се молим. И питам баща му, гледаш ли народ събрание? Как да ги гледаме, брате? Българи срещу българи злобеят и настройват населението. Това ли е елита на България? Те не разбират ли, че настройват народа едни срещу други? Той е човек е с основно образование. И разбира, а те не разбират. Защо не разбират? Еми, защото искат да водят бащината дружина. Вземали са с опите и той е виновен, он е виновен. Та и ние сега, моля ви се, понеже не знам защо, но постоянно ми се натрапва този отговор. Нали, аз съм описал някои отговори в разговор на един грешник за Триединния Бог, 100 въпроса и 100 отговор. И сънувам сън, че върва и се на градина и разговарям със Святия Дух, без да виждам никой. Но го питам, Святи Души това, Господи това, това, това. И го питам, Господи, какво най-много пречи за изцелението на тежко болните? Гордостта и осъдителният дух. Това е отговор. И сега напоследък постоянно ми се натрапва този отговор. Ние се молиме за болни, молиме се за болни, обаче не може да си смириме. Отиваме при някой болен и му казваме, човече, дай тук помирния. И му казвам, повтарай следен, той си повтара други работи. И той си говори, иска него. Между другото, нали, ако някой се моли за тази жена Цветана, тя е починала преди няколко дни, за ония, които не знаят, нали, обади се по телефона, от тук отидахме по-миналата събота от тях на Лавин живе. Жената беше в много тежко състояние, извадени са 12 литра вода от нея. 12 литра вода, пълни се с вода. И като отидахме при нея, тя изплака и каза, молила се, Господи, защо съм наказана и защо съм в това състояние? И сънува сън, че Господ ти говори на сън и каза, защото ти оскверни банята на Петър Велек. Но аз казах, сестро, аз ти прощавам и Господа ти прости, каквото и да си правила, каквото и да си мазала, Господа ти прости. А трябваше да я попитам, какво е правила? Какво е правила в банята? Защото идват някои сестри, може ли да ползвам туалетната? Може. Само отвънка да влезне и из вратата. И мажат нещо, и правят. И след 3-4 дни тази жена почина. С какво оскверняват домовете ни? Оскверняват домовете ни с мъртвешка вода. Понякога тия хора работят в тия погребални агенции, когато умият мъртвеца, събират тая вода и пръскат по вратите на християни. И пръскат, за да ни измори. Няма да ни изморят. Те ще измрат. Тия, които го правят, тето тя почина. И аз си казах, от сърце ти прощавам. Кой да си мазала, кой да си правила, от сърце ти. Другото, което правите, нали, с разни мърсоти мазат по вратите или вътре по баните, за да може човека да стане нечист. Та клетвите, които го кълнат, да го стигнат. Ама не могат да ни стигнат. Нема да ни стигнат, защото наистина човека става нечист и ангелите стоят, понеже знаете кога е нечист. Когато греши, когато човека сгреши, ангела казва, не мога да присъствам, защото греха вони. И където има грах, аз не мога да присъствам. И кога има грах? Ами когато кълнем, когато
мразим, когато се перчим, когато се възгордявам, когато съдим, осъдителният дух. Гордостта и осъдителният дух. И този дух вилнее и ви, пак ви моля, спрете с тия коментари на пастирите, информатори и предатели. Защото това е номер на дявола. Разберете го. Това не е Святия Дух, който да изопачава пастирите, да изопачава предателите, да изопачава. Не. Всичко това е нагласено от дявола. Първо да ги съблазни, да станат информатори, второ да ги разкрие и тогава, тогава се изпълнява Словото Божие, което Исус казва. И ще се появят мнозина лъжепророци и мнозина антихристи. Дори ще покажат големи знамения и чудеса, ще свалят огън от небето. Ще дойде такъв, който гръмне така и ще пада огън. И ние трябва да му вярваме и да го слушаме. Но каква е задачата? Едни други да се предадат и едни други да се намразят. А когато сърцето не има омраза, нема Исус, не може там да присъда. Може да мразим само греха. А човека, колко и да е грешен, какъвто и да е, нека да бъдем снисходителни и към тия. Освен това ви казвам, понеже се въртат тия разговори между християните, той е предател, той е доносник, и при мен идват, и аз се заразявам. Е, що ме бил информатор, какво да правим сега? Аз съм свидетел на тия хора, които ги обвиняват, че са предатели, че те се молиха на дрехи, които ги помазаха, аз ги занесах на хора, които умират и Бог ги изцери. И Бог ги изцери, говоря за Иван Зарък, пастир Зарък. Нали, по интернет, като отворите, ще видите какво пише той, он е разни професори. Той е такъв, той е предател, той е доносник. Може да е бил, какъвто и ще да е, но аз съм свидетел. Той се помаза, той се помоли заедно с мене на дрешка на Румяна, която беше болна от рак. Бог е изцери, тя живя 36 години след тая молитва. Помоли се за Иван Добрев, който беше получил инфаркт и лекарите бяха казали на жена му Лидия. Едва ли ще оцелее до сутринта? Едва ли ще издържи до сутринта? Той живя още 20 години. Бог го изцери същата нощ. Иван Зарев помаза тая дрешка. И сега ние го плюваме и вигаме. Той е предател до носи, как можа, нали, не знам какво е имил. Не се занимавайте с тия работа. Това е номер на дявола. Това не е работа на Святия Дух. Това не е работа на Святия Дух. Ако, но от друга страна, за Исус какво се казва? Той доверяваше ли се на хора? Не се доверяваше. Не се доверяваше ни на пастири, ни на владици, ни на правосвещеници. Ако някой изговори лъжа и говори нещо, което е противно на Божието Слово, не му вярвай, не го приемай. Който ще да е? Никакъв авторитет. И какви трябва да бъдат тия, които се хвалят едни други? Едни други се хвалят, нали, там по телевизията. Ти си толкова велик, ти си толкова смирен. И когато извършите всичките тия дела и възкресите мъртви, казвайте, ние сме едни негодни, недостойни слуги на Господ. Такива ли? Ами такива сме. Ама недостойни сме, разбирате. Кой е достоен? Има ли някой достоен? Няма. Добре, сега ще пееме. Нека да не участваме с тоягите в тия разделения на нацията, разделения на църквите, едни срещу други, православни са най-правоверни, пък да не говорим старостилците, още по-правоверни, пък католиците, още по-правоверни, пък евангелистите са най-прави и така. Не участвайте, това е гордост. Това е излишна фалшива гордост. Добре, кажете една песен и се старайте тихичко, внимателно от сърце да пе. 501. Некрасиви речи Бог.
всичко в Тебе имамо, Христе. Сам Исус, живота вече не, всичко в Тебе имамо, Христе. Субтитры сделал DimaTorzok.
зачитала чудеса. Защото има хора, които си избират, нали, което им харесва, това проповядват, което не ги изобличава, което ги изобличава, което не им харесва, отбегват го, нали, да не говорят за него. А ние трябва да говорим цялата Библия, пълното Евангелие, цяло за Новия Завет. Разбира се, и Стария Завет е важен и ние днеска ще прочетем една глава от Стария Завет. Послание на Светия апостол Павла до евреите, пета глава. Защото всеки първосвещеник между човеци е избран, за човеци се поставя да служи Богу, за да принася дарове и жертви за грехове и да може да бъде снисходителен към невежи и заблудени, понеже и сам е облочен с немощ. И затова е длъжен, както за народа, тъй и за себе си, да принася жертви за грехове. И никой се сам не добива с тая почест, освен оня, който е призван от Бога, както и Аарон. Тъй Христос не сам прослави себе си, за да бъде първосвещеник, а го прослави оня, който му е казал: Син, мой си ти, аз днес те родих. Както и другаде казва: Ти си свещеник навеки по чина Мелхиседеков. Той в дните на плата си със силен глас, със сълзи
отправи молби и молитви към оногова, който можеше да го спаси от смърт и като биде чуд поради благоговението си, макар и да е син, той се научи на послушание чрез онова, което претърпя. И като се усъвършенства, стана за всички, които му се са послушни, причина за вечно спасение. Като бе наречен от Бога първосвещеник по чина Мелхиседеков. По това имаме да говорим много, което е и мъчно за тълкуване, защото останахте небрежни към слушане. Защото макар и да бяхте длъжни според времето да бъдете учители, вие пак имате нужда да ви учат кои са първите начала на Божието Слово и дойдохте до такова състояние, че се нуждаете от мляко, а не от твърда храна. Всякой, който се хара с мляко, не е опитен в Словото на правдата, защото е младенец. А твърдата храна е за съвършени, които благодарение на навика имат чувства обучени да различават добро и зло. Амин. Амин. Може да седнете. Моля брат Панчо да прочете 16 глава от числа. Цялата 16 глава, нека да слушаме. Но преди да почне, искам да кажа, че нарочно може би ми се дава тая глава, четеме, защото ние понекога негодуваме и искаме да правим неща, които не ни е дадено да ги правиме. И ще поговорим и по този въпрос, нали, за жените пастирки, за жените епископки, за жените, които служат Господна вечера, за които аз съм свидетел, бех в чужбина, в една харизматична църква, жените отслужиха Господната вечера. Една жена ходи с хляба, другата с чашата и като свърши службата, половината беха по къси панталонки и пастера беше по къси панталонки. Не е толкова горещо, европейска държава е. Пастера ме помоли да се помоля за тая жена, която разнася чашата. И когато посегнах сака към нея да изложа ръката, тя започна да ръмжи като звяр и да хълца, да повръща. И аз му казвам, тая жена обладана, бе, защо си дал да разнася Господ? Не е верно, тя е изпълнена със Святия Дух. Затова ви моля, намерете и прочетете врява в църквата от Дерек Принц, за да видите какво става по някакви църкви. В България още не сме стигнали до там, но това аз го видях. Тия жени разнасят Господната трапеза, а тя е обладана. Тая жена беше обладана. И като се молихме, изведнъж един удар на тупана, бам, толкова силен, че брат Пламен скочи и се бана за сърцето. А, какво става? Ами викам, започва хвалението. Какво става? Не разбираш. Ръководителя на хвалението има магазин. Е собственик на магазин за музикални инструменти. И той трябва да си пласира инструментите с тия топани и барабани. И не случайно, в първите векове сигурно е било същата бъркотия, на Вселенски събор са решили хвалението в църквите да няма никакво съпровождане. Никаква музика. Само хоро. Само хоро, за да не се стигне. Евангелските църкви има хармониум и пиана. И така, чети, брат Панчо. Корей, син на Ицхара, син на Каата, син Левиев, Датан и Авирон, синове на Елиава, и Авнан, син на Палета, синове Рувимови, въстанаха против Моисея, заедно с 250 мъже от синовете Израелеви, началници на народа, призовани
на събранията мъже именити. И събраха се против Мойсея и Аарона и им рекоха: стига ви толкова с цялото общество. Всички са свети и между тях е Господ. А вие защо се поставяте по-горе от народа Господен? Като чу това, Мойсей падна ничком и каза на Корея и на всичките му съучастници, думайки: утре ще покаже Господ кой е него и кой е свет, за да го приближи към себе си и когото той избере, него и ще приближи към себе си. Ето какво да направите, Корея и всички негови съучастници. Вземете си кадилниците и утре турете в тях огън и сипете в тях кадило пред Господа. Когато Господ избере, той ще бъде свет. Стига ви толкова, левиеви синове, и рече Мойсей на Корея: слушайте, левиеви синове, малко ли ви е това, дето Бог Израилев ви е отделил от израелското общество и ви е приближил към себе си, за да прислужвате при скинията Господня и да стоите пред народа Господен, служейки за тях. Той приближи тебе и заедно с тебе всичките ти братя, левиеви синове, а вие лампите още и за свещенство. И тъй, ти и цялата ти дружина сте се събрали против Господа, какво е Аарон, та роптаете против него. И Мойсей прати да повикат Датана и Авирона, Илиявовите синове, но те казаха: няма да идем, малко ли ти е, че ни изведе из земята, дето тече мед и мляко, за да ни погубиш в пустинята, а искаш още да господствуваш над нас. Заведе ли ни в земята, дето тече мед и мляко, и даде ли ни да владеем ниви и лузя, или искаш да извадиш очите на тия люди? Няма да идем. Мойсей се ядоса твърде много и рече Господу: не обръщай погледа си към техния принос. Никому от тях не съм взел нито осел и никому от тях не съм сторил зло. И рече Мойсей на Корея: утре ти и цялото ти дружина застанете пред лицето Господне, ти, те и Аарон. Па всички вземете кадилниците си и сипете в тях кадило и донесете пред лицето Господне всеки своята кадилница, 250 кадилници, ти и Аарон всеки своята кадилница. И всички взеха своите кадилници, туриха в тях огън, сипаха в тях кадиво и застанаха при входа на скинията на събранието. Също и Мойсей и Аарон. И Корей събра срещу тях цялото общество при входа на скинията на събранието и славата Господна се яви на цялото общество. И рече Господ на Мойсея и Аарона, думайки: отделете се от това общество и в един миг ще ги изтребя. А те паднаха ничком и рекоха: Боже, Боже, на духовете и на всяка плът, един човек се греши, а ти на тялото ли общество се гневиш? И рече Господ на Мойсея, думайки: кажи на народа, отстъпете наоколо около жилището на Корея, Датана и Авирона. И стана Мойсей и отиде при Датана и Авирона, и след него отидоха старейте Израелеви. И рече на народа: дръпнете се от чатрите на тия нечестивци, нечестиви мъже, и не се допирайте до нищо тяхно, за да не загинете заедно с тях във всичките им грехове. И те се дръпнаха наоколо от жилището на Корея, Датана и Авирона, а Датан и Авирон излязаха и стояха пред вратите на шатрите си, заедно с жените си и синовете си и с малките си деца. Тогава Мойсей казал: това ще познаете, че Господ ме е пратил да върша всички тия дела, а не от себе си върша това.
Ако те умрат, както умират всички люди, и ги постигне такова наказание, каквото постига всички люди, то не Господ ме е пратил. Но ако Господ извърши нещо необикновено и земята разпори устата си и ги погълне, и къщите им, и шатрите им, и всичко, що е от тях, и те слязат живи в преизподнята, то знайте, че тия люди са презрели Господа. Що ми говори тия думи, земята се разпукна под тях, и земята разтвори устата си и погълна тях и къщите им и всичките кореми люди и всичкия имот. А те слязаха живи в преизподнята с всичко тяхно и земята ги покри и те изчезнаха и сред обществото. И всички израелтяни, които бяха около тях, се разбягаха при техния вид, за да не погълне, казваха те, и нас земята. И огън излезе от Господа и изгори ония 250 мъже, които бяха принесли кадиво. И рече Господ на Моисея, думайки, кажи на Елеазара, син на свещеника Арона, да събере медните кадилници на изгорелите и да изхвърли огъня, защото се осветиха. Кадилниците на тия грешници чрез смъртта им и да ги сплескат на листове за оковаване жертвеника, защото те ги донесаха пред лицето Господне и затова се осветиха и те ще бъдат личба за синовете Израелеви. Тогава свещеник Елиазар взе медните кадилници, що бяха донесли изгорелите, и ги сплескаха на листове за обковаване жертвеника, за да помнят синовете Израелеви, та никой външен, който не е от Аароновото семе, да не пристъпя да принася кадиво пред лицето Господне, за да не стане и с него това, което стана с Корея и са участниците му, както му беше казал Господ чрез Моисея. На другия ден тялото общество синове Израелеви заропта против Моисея и Аарона и заговори: Вие избихте народа Господен. И когато се събра народът против Моисея и Аарона, те се обърнаха към скинията на събранието и ето облак я покри и славата Господна се яви и дойде Моисея и Аарон до скинията на събранието. И рече Господ на Моисея и Аарона, думайки: Отстранете се от това общество и аз в един миг ще ги погубя. Но те паднаха ничком и рече Моисей на Аарона: Вземи кадилницата, тори в нея огън от жертвеника, сипи кадиво и носи по-скоро при народа и застъпи се за тях, защото гняв излезе от Господа и начена се мор. И взе Аарон, както каза Моисей, и се затече сред събранието, и ето начена се мор между народа, и той сипа кадиво и се помоли за народа. Застана между мъртвите и живите, и морът престана. И измряха от мора 14 700 души, освен умрелите от Кореевото дело. Тогава Аарон се върна при Моисея при входа на скинията на събранието, след като престана морът. Амин. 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 Прочетахме тая глава, за да потвърдим това, което апостолът казва в пета глава към евреите. И никой се сам не издобива с тая почет, освен оня, който е призван от Бога, както е и Аарон. Но въпреки това, знаеме от историята, от Библията, че синовете на Аарон, Надав и Авил, донесоха чужд огън и го сложиха на жертвеника и тогава падна от небето огън и ги изгори, макар че беха синове на Аарон и те беха свещеници на Аарон. Така че не само свещениците,
И тие, които ломтят и искат да станат пастири, свещеници, владици, трябва да бъдат призвани от Бога. Не да бъдат назначени от партията или назначени от събранието, нали, гласува събранието и казва, това го избираме за владика и оне го избираме за патриарх. Трябва човека да бъде призван от Бога, така казва апостол. Нали? И никой се сам не добива с тая почет да бъде първо свещеник, а се отнася и за свещеник. Тъй Христос не сам прослави себе си, за да бъде първо свещеник, а го прослави оня, който му каза, син мой си ти, аз днес те родих. Как го прославих Господ? Прослави го с делата, които Господ Исус извърши между израелския народ. И като видя делата му, той каза, ако не вярвате на думите ми, повярвайте на делата ми. Но повярваха ли му? Не му повярваха. Защо не му повярваха? Защо не му повярваха? Защото те имаха свое мнение, имаха своя воля. И ние се молим, Отче наш, да бъде своята воля. Обаче, така ли живеем в живота си, че винаги да бъде Божията воля? Или почти 90% от живота си искаме да е нашата воля. Ние какво кажем, аз какво кажем. Аз. Лойто го, ето е гордостта, която пречи на изцелението, която пречи на благословението. Да бъде волята ти, Господ. Да бъде волята ти. Нека бъде волята ти. Както и друга да казва, ти си свещеник навеки по чина Мелхиседек. Той в дните на плътта си със силен вик и сълзи. И извика. Това е неговата молитва в Гецимани. Исус каза на фарисеите, ако аз сам славя себе си, славата ми е нищо. Моят Отец е, който ме прославя и за когото казвате, че е ваш Бог, но го не познавате. Аз го зная. Ако кажа, че го не познавам, ще бъда като вас лъжец. Но аз го зная и пазя Словото Му. Исус не се церемони да каже на първосвещениците и на фарисеите и на свещениците. Ще бъда като вас лъжец. Лъжец. Ако кажа, че не познавам Бога, а те познаваха ли Го? При Него дойде Никодим, Исус му казва, трябва да се родиш отново. Как може стар човек да влезе в утробата на майка си и да се роди отново? Ти си Израилев учител и това ли не знаеш? Ти си Израилев учител, а не знаеш, че човек трябва да се роди отново. Трябва да се роди от вода и тук. И сега тук отговарям на тие, които вярват в прераждането, ами да може да влезе в утробата на майка си и да се роди втори път, той се роди грешник. И хиляда пъти да се преражда, се роди грешник. И затова тая лъжа, която те проповядва дърво, че трябва 7000 пъти да се прераждаш, за да може да се осветиш, нали, и да станеш полубог или ангел. И 7 милиона да се прераждаш, ще се родиш грешник. Ще се родиш грешник. Трябва да се родим от дух и живот. И вода. И така той се научи на послушание. На какво се научи на послушание? На това, което претърпя. И като се по-отдалечи, падна по лицето си, молеше се и думаше, Отче мой, ако е възможно, нека ме отмине тая чаша. Обаче не както аз искам, а както ти. Матея 26:39. Марка 14:35-36. И като се по-отдалече падна на земята и се молеше
да го отмине тоа час, ако е възможно. И казваше, Ава Оче, за тебе всичко е възможно, отклони от мене тая чаша, но да бъде не както аз казвам, а както ти. И в Иоанна 12 глава, 27 стих, душата ми сега се смути и що да кажа, Оче, избави ме от този час, но затова и дойдох на този час, затова дойдох. Марка 14:35. И апостол Павел пише до Филипяните, който бидейки в образ Божий, не счете за похищение да бъде равен Богу, но понизи себе си, като прие образ на раб и се уподоби на човеци и по вид се оказа като човек. Смири себе си, бидейки послушен до смърт и то смърт кръсна. И то смърт кръсна. Нали тук имаше спор с брат Ради, какво означава раб? Раб, нали, то зависи, трябва да се извади от гръцкия превод, има няколко значения, нали, раб, може да е роб, но ако е слуга, може да е слуга, но нали, аз предпочитам да съм слуга на царя, отколко да бъда господар на нечестивци. Така че Исус беше слуга, уподоби се и стана слуга, за да стане първосвещеник. Защото кому от ангелите някога Господ е казал, син мой си ти, днес те родих. И пак, аз ще му бъда отец и той ще ми бъде син. Той е, който парадира, че преродилия се Христос, трябва да има тия свидетел. Нали знаете за Висарион, знаете за Мун, той парадираше, дано да се е покаял, че той е преродилия се Христос. 1948 година Мун се обявява за Христос. Нали знаете, има мунисти и негови последователи. Ако има такъв и ако има такива, те трябва да имат тия свидетелства. Нали? И Господ да свидетелства за тях. И когато разговаряше с Никодим, Исус му каза, истина, истина ти казвам. Ние говориме за това, що знаеме и свидетелстваме за това, що сме видели. А нашето свидетелство вие не приемате. Вие не приемате. Също съм свидетел, дали на някои откровения, които Господ е дал на някоя сестра, на някой брат, които ни изобличават, които са явно личат, че са от Святия Дух, но народа не ги приема. Не ги приема и казва, това не е от Бога. На една конференция в Пентикато, когато се бяха събрали пастирите на тая конференция, стана един брат в такива много скромни шаячи и дрехи и извика със силен глас, о, роде, роде, роде мой, настава пълна тишина, защо продадохте душите си за долари? И настана пълно мълчание на конференцията. Една минута, две минути мълчание. И после конференцията продължи. Повярваха ли му, че Бог говори? Знаят си уния, които са получавали долари. Те си знаят. И аз съм свидетел на неща, които съм абсолютно сигурен, че са от Бога, които Господ ми ги е давал и когато съм ги разказвал, хората са се присмивали. Брат Петре, да не би нещо да си се объркал, да не би нещо и не ги приемат. И тогава, когато не ги приемат, с
Сънувам сън, че ги разказвам, написал съм ги на един лист, разказвам ги пред църквата и след малко виждам, че ги пърлям в една локва с скал. Пърлям това, което Господ е дал в локва кал, когато ние не приемам. Така беше. И ако днес дойде Исус в някоя църква, която и деноминация, и да почне да говори, да се изправи и да говори, сигурен съм, че малцина ще му погадат. Защо? Защото ще говори това, което е тук в Библията. А няма да говори за финансови просперитети, за това, че всеки може да бъде първосвещени, че всеки, който е новороден, може да бъде патриарх, че всеки може да умеси питката, че всеки може да раздава Господна вечера, нали, както в този случай, който ви казвам в чужбина, че жени могат да раздават Господна вечера. Не можете ви, жени. Не ви е дадено, бе, ще пострадате ви. Не ви е дадено да се занимавате с тази работа. Не ви е дадено да влизате в алтаря. Обаче се влизат. Една сестра попитала свещеник. Може ли жена, която е неразположена, да влиза в алтаря? По-рано не можеше, но сега може. Сега вече всичко може. Какво може? Може това да дойдат тия хора до положението на Корея, Датана и Авирон. Какви беха те? Божи служители са Натан Авирон. Те са Божи служители. Левити, които служат в храма. Обаче искат да бъдат първосвещеници. Еми не може. На когото каквото е дадено, това му е дадено. На един е дадено пророчески дар, на друг е дадено да говори език, на друг да тълкува, на друг да бъде учител. И тук казва, ето апостола, до това време, според времето, да бяхте станали учители. Вие пак имате нужда да ви учат, кои са първите начала на Божието Слово. И дойдохте до такова състояние, че се нуждаете от някого, а не от твърда храна. Пастира на Горнооряховската църква, 50-та казал църква. Не слушайте, той е Петър Велев. Той ги храни с много твърда храна. Вие имате нужда от мляко. Е, до кога ще имаме нужда от мляко? Докато стигнем на 100 години, само мляко. И трябва да яде ви твърда храна. Апостол Павел казва, когато бех младенец, като младенец говорех, като младенец мислех, като младенец постъпвах. Когато оставих младенчеството, вече постъпвам като мъж. Като мъж, значи ние трябва да пораснем църква. Да престанем с тия, нали, да се храним само с мляко. Цитати, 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 казва един брат и цитати цял ден си цитираш от Библията, учиш на цитати от Библията и ще бъдеш добре. Научи един цитат от Библията и го изпълни. Един брат, партия Рукенов, казваше, дойде един брат тук, повярва, кръсти се, новороди се и изчезва. И го нямаше няколко месеца и пак дойде. И аз казвам, къде ходиш, бе, брат? Защо не идваш на църква? Ами отидах това, вика, което съм го научил да го приложа на практика. Обиколих из България, разнесох благовестието и сега идвам пак да науча още нещо. За това, което съм го научил, да го занеса и на другите. Да може и други да се научат. А ние 90 години учиме едно и също. Едно и също. И така, всяко, който се храни с мляко, не е опитен в словото на правдата, защото е младенец. Как ще стане опитен? Ами ще стане опитен, като се изблъска с работата. Като извика неволята. Нали, знаете приказката за неволя. Чупила му се колата и баща му казал, като имаш проблем, викай неволята. И той се нал, викал, викал неволята, ама неволята не идва и той хванал се и си оправи кърлцата. Така и ние. Като имаме проблеми, викаме
към неболята да дойде да ни помогне. Ама помогни си ти, за да ти помогне Господ. Сега има такава пандемия. Божието Слово предупреждава. Има един стих в Библията, който казва: преди да се разболееш, погрижи се за здравето си. Амин. Българи, грижите ли се за здравето? Не. Не се грижим. Не се грижим. И затова ви казвам, човек като се разболее, тогава му дават книги, нали аз го казах вече, долу на Сточна гара. Като се разболях, дойдоха приятели и ми донесоха Кнай, Клойкове, Димков, как да възстановим загубеното си здраве. Ама защо трябва да го загубим? Защо? Защото не почиваме. Защото сме специалисти по всичко. Защото като Корея и Надав, явил да искаме да бъдем във всичко специалисти. Един българин отишъл, мисля, че да не беше при Панталей. Отиват на работа във Франция и работодателът го пита: какво можеш да работиш? Той казал: всичко, а той му отговори: такъв работник не ми трябва. Работник, който може всичко да работи, не ми трябва. Аз искам човек, който знае нещо да работи, да го прави как трябва. А всички българи сме специалисти по всичко. По всичко сме спили, доктори сме и заболекари. Къде ни хванеш на все, къде сме специалисти? Защо се получава така? Каква е тая твърда храна, за която говори апостол? Ами тая твърда храна е проблема, който ще се сблъскаме с директно, както казва свети Иоанн Кръстовски, опитът. Много е важен опит. И той казва: от опит познах с какъв вероломен, жесток враг влизам в духовна брана. Когато човек се срещне директно с дявола, тогава разбира, а иначе може да си рисува дяволчета. За съжаление, сега бехме в Съдимчо в Велинград, една жена се е парализирала и викаме: може да погледнем малко библиотеката, всичко сме изсвърли, всичко сме очистили. Нищо, да погледнем. Добре, погледнете. Хващаме една книга, Дяволите на дявола. Четири, не, шест дяволи нарисувани с рога такива, това са слугите на дявола. И не само това. Череп, кости, петолъчки. Неща, които не трябва да са в нашите домове. Моля ми се, огледайте домовете си. Оттам имате проблеми. Оттам имате проблеми и дявола не отстъпва, когато има такова проклятие в домове. Защо каза Мойсей на Арон да потрошат кадилници? Защо тия кадилници щеха да донесат проклятие на уния, които ги вземат? Проклятието на Авирон щеше да падне върху тия, които ги вземат да служат с тях. И на Корея. И тук отговарям на тия, защото ми задават въпроси, да ме чуят и да не ме питат повече. Може ли жена да бъде свещеник? Може ли да бъде пастир? Може ли да бъде? Не може. Не може да бъде свещеник. Ама имало е папеса, коя беше там? Ама имало, ама това е престъпление. Чрез измама. Това е измама. Това е лъжа. Може ли ние жените да отслужаме Господ на вечера? Ами не може. Не може да отслужите Господ на вечера. Щеше Господ да каже: избирам 5 жени и 5, 6 жени и 6 мъже за апостол и за апостол. Еди, коя си апостолка, еди, коя си, нали, пастирка. Дъщерята на Озвор. Усетих помазание, когато тая жена се моли. Бог е дал и царител на дарба, като на баща й. Тя се моли и някои хора беха и царени.
в Южния парк. Там беха направили такава естрада и хората се събират. Помням, че дойде и покойния Димко Желев и той излезе напред да се молят за него. И други пастири излезнаха. И тази жена се моли. Но тя е главен пастир на Южните щати. Не може да бъде главен пастир. Тя може да бъде с дарбана и царение. Може да бъде пророчица. Може да бъде пророк. Не може да бъде главен пастир. Разберете ме. Понеже ме питат постоянно. Може ли да услужиме ние жените Господа? Не можете да услужите Господа. Не може вие да в щом има в църквата мъже, сядайте и мируйте. Казвам това, защото имам откровение за сестра Костадинка Панова, че е в небето, ходи с бели дрехи, с нежно бели дрехи, но на устата има лепенка, защото е пропадал в църквата. Да го чуят всички пастирки. Небето ще бъдат с лепенки на устата. И да не ме питат по телефона, ама ти, ето, еди, кой си, нали, пастир, жена му е пастир, ама тя си отговаря, понеже ме питат, аз ви казвам. Не е за вас тая работа. Представете си сега, когато учител в детската градина, ми толкова дари някое дете, той ще го усмърти. Жените ви е дадено да бъдете възпитателки на децата, да бъдете учителки, да бъдете, нали, дадено ви е също така да бъдете благовестителки. Контактни сте, можете да кажете, да покай се или повярвай, нали, да свидетелствате и така нататък. Не ви е мястото в алтара. Не ви е мястото в алтара. Затова това говори, че ако пък някоя жена Господ я е призвал и е казал и е помазал, ти ще бъдеш патриарша на България, нека става патриарш. Да стане патриарш. Но горкой ще стане това, което стана с Надав и Авирон. И така също говори апостол Павел към римляните, времето, същите думи, времето, които откакто сте повярвали, вече трябва да бъдете учители. Аз трябва да ви храна с млеко. Защо? Защото сте деца по вяра. И щом като има между вас, аз съм Павел, аз съм Аполосов, аз съм Кибов, какви сте? Ми плътски. Плътски християни. Плътски християни. И тая глава, за която говориме тук, пета глава, е точно върху това се наблега, че всеки да стои в званието и призванието, което Бог го е призвал. И да не върши това, което не му е работа. И да не се опитва, да не се опитва да измества той или оня от това служение и от това служение, защото той си мисли, че в това служение има слава. Има някаква слава в това служение. А всяко служение си има задължения. Трябва да заставаме пред Бога в чистота и святост. Сега ще си спомним за Христовите страдания. Но да прочетеме какво казва към римляните. Не знам дали помните последното му на брат Димитър Количев, какво каза за невярващите хора тук от Албона, преди да си замине от този свят. Помнете, че всеки невярващ човек е лъжлив. Лъжлив. Човека, който е невярващ, е пълен с лъжи. Сега, по пътя говорихме с брат Патриков, той е прочел некъде, че някой е числил, че всеки християнин на ден лъже по 8 пъти. Минимум. Минимум 8 пъти.
един Димчо ми каза, че пък друг пастир е говорил, нали, честил, наблюдава християните и вика, на ден братята и сестрите лъжат най-малко по 70 пъти. И той ми дава пример, нали, една сестра там ми казва, брат Петре, може ли само за една минутка? И Димчо вика, ето е едната лъжа, това е лъжа. Нема да е една минута. Може ли по телефона за 5 минути? И като забърборим, от 5 стане на 50. И това е лъжа. И това е лъжа. Може ли за една минута, може ли за 5 минути? Идвам след 2 минути, а идва след 20. Идва след 20. Това са лъжи, такива лъжички, дето викаше сестра Занкина. Абе, вика, аз не лъжа, ама е такива малки лъжички. Имам, вика, малки лъжички. Викам, и аз имам малки лъжички. Аз си мисля, че лъжички за кафе и за такива. Не, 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 вика, други лъжички, бе. Обичам да послъгвам малко. Така, на шега. Ма на шега не може пред Бога. Не може да си играеме на шега. И така, да читаме всеки човек за лъжлив. А тук говори апостол Павел, че не само невярващите, но и вярващите, всеки човек е лъжив и само Господ е истински. И няма твар скрито от Бога и всичко е голо и открито за очите на ногова, пред когото ние ще отговаряме. И тъй, като имаме велик първосвещеник, който е преминал през небесата Исуса, Сина Божий, нека се държим о вероисповеданието. Нека се държим към Твоя първосвещеник, който е готов да ни защити и да ни опази. И така, тук набляга в тая пета глава за първосвещенството на Исус и какво трябва да направим ние, за да бъдем Божии служители, да се смирим. Да се смирим до земята, ако искаме Бог да ни употребява. Надигаме ли се, перчеме ли се, няма да имаме никакъв успех. Това, което ви казах в началото. Напомня ми се напоследък. Най-много пречи гордостта и осъдителния дух. И какво трябва да правим? Трябва да изследваме сами себе си дали сме във вярата. Да опитваме дали сме във вярата. И ли не се съзнавате, че Исус Христос е във вас? Не съзнавате само ако сте недостойни. Разбираме ли, че Исус Христос е в нас? Че Божият Дух е в нас? Че Святият Дух е в нас? Или си правиме какви ли не неща и после се чудиме защо работите не върват? Защо работите не върват? Разказвал съм го много пъти. Той е сън. Сънувах, че с един брат пастир сме на пазара и говори, той говори нещо и се смее. Говори за Бога и се смее. Изведнъж си спусна една ръка от небето и го плесна така през устата. И той се разболял от рак на белия дроб. Много и се рисли това. Но след страшни мъки и страдали. Защо? Защото беше казало да воля една глупост по адрес на Исус. Не може да се говори от авона неща против това Евангелие, против тия думите на Евангелие. Страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. Страшно нещо е. И така Исус се усъвършенствува, за да стане какъв? Първосвещеник по чина Мелхиседеков за вечни времена. И сега, ние ще застанем на молитва и ще се молим. И Той е, който ще се застъпи пред нашия небесен Отец. За греховете на Петър Велев, за греховете на Мария, на Панчо, на брат Христо, на Панталей, на Цецка, на Надежда, на другите. Той е, който ще каже, верно е, са грешили си. Отче, но аз умрах на Голгота. Аз търпях заради тях. Моля те да им простиш. Моля те да ги помилваш.
Защото ние имаме една представа за Бога, че Той е само любов, само милост, само нежност. А тук, което прочете Панчо, видехте ли какво е? Помете ги. Това е Божия гняв. Когато се надигат срещу това, което Бог е наредил, затова и ние да внимаваме, това, което Бог е наредил, това да изпълняваме, това да, правиме и така да постъпваме. И така, ако имате въпроси към прочетеното слово от Евреите 5 глава за първосвещеника, той, човешкият първосвещеник, трябва да принася жертва и за себе си. Човешкият свещеник трябва да се моли и за себе си. Човешкият патриарх трябва да се моли и за себе си. Аз си спомням, че преди да умре, патриарх Максим отиде в Троянския манастир, ако не се лъжа, и там медиите казаха, че е отишъл за да си изповяда греховете. Да изповяда греховете и да се молят Бог да му прости греховете. И той е патриарх, но той греши. И той трябва да изповяда греховете си. А Исус няма какво да изповяда, защото е безгрешен. Защото е безгрешен. И той е, който е нашия първосвещеник. И той е, който ни защитава и пази. Но има места, трудни и мъчни за тълкуване в Библията, а това е защото сме станали тъпи и заслушане. Или тук е преведено малко по-нежно, небрежни за слушането. Макар че на друго место казва в Исаия, запушихте си ушите, затворихте си очите, за да не чувате, за да не виждате делата ми, за да не чувате словото ми. И вкоравихте сърцата си, за да не видите, да не чуете и да не разберете, да дойдете при мене, за да ви изцеля. За да ви изцеля, това иска Господ, за да ни спаси, за да ни изцели. А ние си започваме ушите, да не искаме да слушаме. Какво направиха евреите, когато апостол Павел започва да се защищава? Запушиха си ушите, не искат да го слушат. Не искат да слушат. Така и ние да не си запушваме ушите. И така, ако имате да допълните, имате думата, за да преминем към втората част на това служение. Знаете, че тази вечер... Кажи, брат Панчо. Това избиране сега на патриарха законно ли е? Той е посочен ли от Бога, понеже има избор се патриарха? Това е законно, защото се избира от митрополитите, нали? А тия митрополити Господ трябва да ги е призвал. Но ако тия митрополити трябва да имат, как се казва, препоръка от партията, тогава не е закон. Тогава не е закон. Нали? Но да не се върнем назад, да ги съдиме сега митрополити. Господ ще ги съди. Всеки си знае за себе си. Всеки. Вие знаете, че излезна информация, отвориха досиетата, 90% от митрополите са разписали да служат на държавна сигурност. Между другото и нашия патриарх е разписал, но главния вербовчик, когато го питат за патриарх, той казва, той ми бегаше, вика по крилото и не даваше никаква информация. Макар че се е разписал, но не даваше никаква информация за никого. Същото говори за, сега има още един такъв епископ, който носи същото име, но тогава, нали, ние бехме приятели с него, той ми е разказвал как са го разказвали, разкарвали, качват го една нощ в джипката и го карат некъде и обикарат из България некъде и му казват, че го карат за Сибир. Да подпише тук, че се трудише на държавна сигурност. Той вика, няма да подпише. И в Сибир да ме закарате, пак няма да подпише. И докато се съмна, и като се съмна, виждам, че се въртим извитоша там и
из плана на сам на там, разкарвали са го. Дядо Антони, сега има друг Антони и некои бъркат. Аз като говоря за епископ Антони, те си мислят, че за той Антони. Той е покойник, отиди. И Бончо все едно го питат. А епископ Антони, епископ Антони се правеше на луд и не се разписа. Ето, не се разписа. Може ли да, се, да не се разпише? Ми може. Може да не се разпише. Така че, това дето ми го говорят някои. Служиха ми тук пистолета, ако ти сложат на тебе пистолета, да им нема ли да разпише. Също са ме карал и да разпише. Срещу съблазън. Заминаваш за Англия, учиш богословие, връщаш те и ставаш председател на Конгрешанския съюз. Председател ми предлага да стана председател. И колкото станеш председател? Какво? Какво от това? Нищо. Нищо. Пред Бога има ли някаква фирма, председател? Няма да разпиша. Защо? Защото не искам аз да съм причина да страда невинен човек. А, и ние не искаме невините да страдат. Къде са братята Куличеви? Ами в затвора. А защо са там? Ами развиват трескава религиозна пропаганда. Е, това ли ме вина? Развиват трескава религиозна пропаганда. И така се разкриха, че за това са ги пратили там. И тия хора са страдали, нали? Царство им небесно. И на двамата братя. Но така ние ще преминеме. Има ли други въпроси? Кажи, брат. Към словото. Той в дните на плътта си със силен вик и сълзи отправи молитви и молби към Онова, който можеше да го спаси от смърт, и като биде чут поради благоговението си, макар и да е син, той се научи на послушание чрез онова, което претърпя, и като се усъвършенства, стана за всички, които му се послушни, причина за вечно спасение. Как така, като е син, той се усъвършенства? И четиримата евангелисти съобщават за молитвата в Гециманя. Той е човек в плът, той също е Бог, но и него го боли. И нему, на него му забиваха пироните и го удраха. И аз вярвам, че Торинската плащеница е наистина неговата плащеница, са изброили 90 удара. Разглобиха му се костите на кръста и всичко това издържа. Той го каза. Мога ли да извикам Бог да ми изпрати 12 легиона ангели и да помете тия фарисеите? Може ли? Ми може. Той каза, Лазаре, излез мът. И добре, някой казва, че каза Лазаре, защото ако беше казал, излез мън, те ще да скочат всички около Лазаре. Да излез. Защото ние не знаем каква власт има. Но, тук е, не можем да го променим ние, защото когато един човек е в по-долно състояние и се намира един метач или един метач на улицата и го унижат нещо, че е метач, той не му е трудно да го преглътне. Но когато един директор на един голям завод го направят метач, знаете ли как се чувстват? Той е готов да се самоубие. И затова Господ го принизи. Принизи го. Знаете ли кои хора разпъваха римляните, които са извършили много тежки престъпления на кръст? Иначе ги обезглавяваха римски граждани. И какви прегрешения беше извършил Исус? Това, че беше само причислен към разбойници, причислен към престъпници. И защо го изтърпя? За да може на най-големите престъпници да им помогне. Спомням си за архимандрит Методий, и аз съм го разказвал, този случай, че той идваше, живееше в съседния вход, в нашия блок,
идваше пред нашия вход на пейката, седне и си говориме там и каза, моли се за мен, защото страшни болки по цялото тяло и не могат докторите да открият защо са тия болки по гърба, по ребра, по стави навсекъде по цялото тяло. И аз се моля, моля се, Господи, защо архимандрит Методи не е наказан с тия болки? И го виждам, казвам ви, пред кой хотел беше там в Лозенец. Хемос. Пред хотел Хемос една локва кал и там затънал архимандрит Методи и 6 дяволи, преброй ги 1, 2, 3, 4, го бият стояги. С камшици, стояги, бой! И аз се моля в сана Господи, защо го бият? Защото е вземал греховете на 6 души върху себе си. Вземал ги е върху себе си. Ама Господи, нали ти си вземал нашите грехове, защо той трябва да ги взима? Така е. Но архимандрит Методи не мисли така. И аз отивам на другия ден и му казвам. И той казва, вярно е. Вярно е. Точно 6 души има, които аз познавах като много добри, интелигенти, образовани, възпитани, но не вярват. Те са невярващи. И когато тия хора се разболяха, аз се моля за тях и казвам, Господи, взимам греховете и върху себе си и моля ти да го изцелиш. И архимандрит Методи не може да понесе на 6 души греховете, а Исус понаса греховете на 60 милиарда сигурно. На милиарди човеци, как да ги понесе? И той трябваше да ги понесе. И да ги... Но едно е да понесе само удара, но ние скачаме и рипаме, когато ни обвиняват несправедливо нещо. Нали? Обвинат ни и ни осъдат, без да сме виновни. И тогава дигаме бой. Ние да сме невинни. Как така ще ни бият? Как така? А той... Обадили се, пророптали, казали, аз съм невиден, защо ме бие? Е, каза, ако съм казал нещо на слугата там на първосвещеника, кажи лошото, което съм, ако не, защо ме биеш? Защо ме биеш? Но това е да понесе и за да се смири. Сега, така съм чувал тия тълкования, че Господ е събрал целия ангелски хор, сили, власти, началства и е казал, кой ще отиде вместо мен на земята да спаси човеците? И всички са замълчали. Никой не иска да отиде вместо Бога. Тогава Исус е застанал отпред и е казал, аз, Отче, аз ще отида. Аз ще отида, за да ги спаса. И той дойде, за да ни спаси. За да ни спаси. И колко голямо наказание заслужава, казва апостол Павел, после ще прочетем в Римляните 6 глава, като стигнем до там. Оня, който е презрал такова велико, велико спасение, което Бог е извършил за него и той го е презрал това и се е присмял и отишъл в греха. Колко по-големо наказание ще получи. И това е, което Исус се смири, да го хулят, да го ругаят, да го наричат престъпник, да го обвиняват, за да може да се смири до раб. Имахме някакви спорове там с брат Ради, какво означава думата раб на гръцки, той на гръцки знае как е, дали, дали е слуга или е служител. Но доколкото аз намерих там в гръцкия превод, раб също е служител. Думата е, ако не се лъжа, дяконис. Дяконите, какви са е в църквата? Служители. Но служители. И те са служители на хората, на църквата, а не да се перчат, аз съм дякон. Нали? Аз съм еди кой си дякон. Може тая дума да означава също, нали, роб, раб. Но и роб да е,
Божи раби. Те са Божи роби, Божи раби, Божи слуги, Божи служители. И не е редно да се препираме и да се караме, нали, дали трябва да бъде слуга или роб. А Исус се принизи до раб, до роб, да стане роб, да стане слуга. Да стане слуга. И когато се молеше, той знаеше, че Бог можеше да отмени тая чаша. Можеше да я отмени, нали, Отец можеше да я отмени. Но какво каза Исус? Аз знам, че тая чаша можеш да я отмениш, но да бъде не както аз искам, Отче, а както ти. А както ти искаш. А какво иска Отец? Иска да си спасат човек. Не е по волята на Отца да погине нито една човешка душа. И тук ние имаме спорове, нали? Трябва ли да се молим за всички души? Трябва да се молим, но няма да стане за някои души. Хората, които са похулени Святия Дух, да се молим днешка и нощетка, няма да стане. Филип Цачев ми е извикал банки и казва, един брат, който е от 50-та църква, който е кръстен със Святия Дух, който редовно посещавате църквата, се разболя от рак. Може ли да отидем да се молим за него? Викам, добре, ще отидем. И си определихме един ден. Той каза, че ще ги предупреди. Но сутринта на мене Святия Дух ми казва, Здравко няма да бъде и царен. В пияно състояние похули Святия Дух, осъден. Човек, който е бил кръстен със Святия Дух, който е бил новороден. И когато отидахме и заговорихме с жена му, с него, оказа се, че той е започнал да намалява посещенията на църквата, да не общува с християните, да се събира с невярващи приятели там. Започнали да си пиват най-напред биричка, след това и ракийка и такова пияно състояние. Дявола естествено го е накарал в кръчмата да похули Святия Дух. И аз го попитах. Здравко, обичаш ли да попиваш? Да, а да хулиш? Много. Брат Сачев, какво да правим? Аз му казах, но какво щеше да се случи, когато отидах пред Бачо Киро на вратата да се кача в колата на Филип Цачев, толкова лошо ми стана, че ще и да падна и да умра там. И аз си казах, Господи, моля ти се, писано е да проверяваме с хитрост пред Бога, да проверяваме дали откровенията са от Бога. Моля те, пусни ми да отида до банка да видя дали това откровение е от тебе. И тогава ангела отстъпи от мене. Щеше да ме смажи там. Като ти казвам, той е похулил Святия Дух, къде си тръгнал да се молиш за него. Затова отговарям и на брата Христо. Да се молим за всички човеци. Как се моли за похулил Святия Дух? Не може да се моли. Къде си тръгнал? Ама брат Петър, събрали са се хората тук, ето да се помолиме. Викам, добре, ще се помолим. Седи Здравко на един стол в средата на стаята и аз дигнах ръце и казах, Господи, сила дай, само това. И като го тресна някаква сила и го хвърли в ъгъла на стаята. И хората там, слава на Бога, Боговиче ви! Така е, дето падат там по конференциите, слава на Бога! Любомила, тук ли? Ето. И тя пада там някъде по конференция. И моята племеница отиде на конференция, Бог да я освободи от цигарите. И вика, търколих се там пред Албона, оставили цигарите? Ами не съм. Е, каква полза от тия търкали? Каква полза от това пада? Като резултат никакъв. И Здравко след два дни почина. Няма да стане. Разберете ме. И затова ви казвам, не ме карайте да се моля за хора, които Господ каза, че няма да стане. Похулил със Святия Дух, няма да ги изцели. Може да викаме, да ритам, докато ми отговори. До тогава ще се моля. Какъвто и ще да е. Паднал, блудница, проститутка, убиец, крадец, ще се моля за него. Ето, молех се за него, Бог му удължи живота с около 20 години. Но в крайна сметка това, което Господ ми каза, ще умре от инфаркт. Защо той не иска. Той като Господ му прости и почна да бъде по-добър, той почна пак да ръмжи.
нали, срещу църквата, срещу а баща му е вярващ. Това е трагедията. А неговия баща е вярващ. И на Владимиров дядо му е вярващ. И нещата са оплетени, не са толкова лесни. Нали, той е такъв, той е такъв. Хората са, бащата, ето казвам ви, генерал Димитров, баба Рада, когато съм на село Неделя, свечето и свещичката отива на църква, всяка неделя е там. Баба Рада, много си редовна. Как да не съм редовна? Печил се е на дърво без корен, хвърчи горе по облиците, вика, ми ако падне, моля се Господи да не падне. Майка му се моли всеки ден за него. А ние тия работи не ги знаем, Господ ги вижда и затова за тия хора трябва да се молим. Защо? Тия човеци може да са атисти, може да са... Но когато виждаш, че хули Бога, не се моли, защото става съучастник. Виждаш го, че хули Бога и псува Бога и ти се моли за него, Боже, благослови го. Няма да го благослови. Добре, да минем към втора точка. Има ли някой по първата точка въпроси? Рад Христо, нямаш ли въпрос? Има. Няма ли въпрос? Защо отговаря за мене? Дал ли съм ти право да отговаря за вас? Да. Брат Петре, да. Брат Панчо чете числа, да. 16 глава. Народа всички дойдоха и проптаха се в Моисея. Да. И Господ му каза там, ела сега насам и почна мор. И обаче, сега има мор. И сега има мор. И той започва. И тогава какво стана? Господ говори на Моисея, Моисея на Арон. Вземи кадилницата и почва да се моли за народа си. Ами иди го кажи на патриарх Нео. Да вземе кадилницата и да застане там между мора и народа. И да им каже на тия народ събрание да се вразумат. Защото помняте ли си една година, когато биха демонстрантите и това Филип Димитров ли беше? Да. Беха ударили по главата с една летва. Да. А пък аз минах, то не е случайно, минах, бе ходил на църква там и гледам зад Народното събрание там от северната част, в един храст, едни летви и тояги натрупани така. Да, да, да. А Господ ме заведе да ги вида. И след около 1-2 часа тия тояги беха взети и се оказа, че са дошли комунисти от Враца и от Перник и са били народа. И този народ, дето беше бит, сега Господ ги вика тия побойниците. И сега брат Христо ще се помоли за тия побойници, Бог да им прости, защото ще има шамари. Кръвта на Филип Димитров беше министър-председател. Тук му беха цепнали главата. Ударили са го с една летва. Е, какво е това? Това българи ли са? Антибългари са. И антибългари са. Да бият собствения си народ. И сега аз ги виждам, но че пак са нарамили сопите. И пак ще се бият нека. И искат да се наложат. Те, какво кажат, това ще бъде. Е, ми ще настане мор. И тогава ще видят те. Това има мор. Ние може да се молим. Господи, докарай ги до покаяние. Да не се хулят там, да не се плюят, да не се ругаят, да не се ругаят. А не мога да взимам страни, защото всеки казва, че е прав. Нали? Всеки обвинява другия и това вика, аз съм прав, он е вика прав, третия всички са прави. А какви прави ли са? Не са ни един не е прав. Нито един. Той, който обвинява другите и хули, не е прав. Нали? Аз съм ви казал този пример. Цяла нощ се разправяхме с брат Христо Власев и той каза, на тебе Господ ти говори, аз съм сигурен, че аз съм прав. Ти, но той твърдеше, че аз съм екстрасенс. Ама Христо не съм екстрасенс, това не е верно. И други неща. На тебе Господ ти говори, на сън, моли се, Господ да ти открие. Аз ли съм прав или ти си прав? Защо той казва? Аз съм абсолютно сигурен, че аз съм прав. Аз му казвам, аз съм пък абсолютно сигурен, че аз съм прав. И когато се помолих, не на съна, веднага Господ ми отговори. Нито Христо е прав, нито ти си прав. Нито ти си прав, нито той е прав.
Щом се карате и се препирате, не сте и двамата, не сте прави. Кой е прав? Господ. Господ. Той единствен. Но, какво да правим? Кой да застане в пролома сега? Аарон. Брат. Христо ме кара мен, аз да застанам. Застани ти, бе, брат. Застани ти. Аарон да застане. Кой трябва да застане? И това, на което му е дано да свещено действа. Той да застане. Патриарха трябва да застане. Но аз трябва да му припомна нещо на нашия патриарх. Когато умираше Иван Павел II, го помолиха да се помоли за него. А той каза, не мога да се помоли. Защо? Защото канона не ми позволява. Канона не ми позволява. Нали, тогава аз се ядосах, като го слушах, предаваха го по телевизията. Господи, на мене канона не ви пречи, аз ще се помоля сега за Иван Павел II. Господи, смили се над него. И го сънувах през нощта, че Иван Павел II идва и облече в бели дрехи, снежно бели, ми казва, ние с теб два пъти се срещнахме. И аз казвам, кога съм ти видал? Когато стреляха по мене и сега. Аз не съм го виждал, не съм се срещал никога с него. Но когато стреляха по него, аз се помолих, Господи, патриарх, папа, къв ще да е? Стрелят по него тия бандити, моля ти, опази живота му, опази го, опази му живота. Тогава духом сме се срещнали. И сега сме се срещнали. Канона забранява да се молиме за православни, да се молиме за католици. Какъв е това канон? Господ, има ли го в Библията? Забранявам ви да се молите за католици и за православни. Има ли такъв канон? Човече са го измисли. Човече. Първото му трябва, второ му. Но, кой трябва да застане? Трябва да застане патриарха. Трябва да стане Светия Синод. Е сега той е застанал. Този епископ Николай. И той всека вечер в 9 часа се моли. Бог да прекрати това наказание. Да прекрати тоя мор. Но Бог не го прекрати. Защо? Защото народа не се кае. Бог предупреждава. Ето аз ви предупреждам. Бог ви предупреди. Коронавирус няма никаква власт на човек, който не върши смъртни грехове. Коронавирус има власт на човек, който греши. И тогава го напада тоя демон. Но също може да му кажем, аз се молих за Димчо, когато беше го наказал, нападнал, аз го видях на сън, видях го и във видение, когато ме нападна мен. Нали? Дойде в кухнята и ме напада и аз като казах, в името на Отца, Сина и Светия Дух, дух, демон на коронавирус, вън, напусти дома и пиво го и чезна. Молиме се за Димчо, полагам ръце на и той се появи над главата на Димчо. Над главата му. В името и така е трепера над главата му, като в името на Исус Димчо и олекне. Това е демон. Как да стане? Бог го е допуснал. Защо? Защото казва, поради нечестието на човеците, наказание и мор ще има от единия край на земята до другия край на земята. Еремия. Може да си го намерите. Ще има поразени и мъртви от единия край на земята до другия. Ето го. Това е времето. Защо? Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Хората вършат извратен секс. Съжалявам. Не откривам някаква. Кой знае каква тайна. Но едно семейство са болни. Питам мъжа, вършите ли това, това, това? Ами да. Жена моя нема. Идва тя. Викам, вършите и това, това. Не, не върши ми. Е, да, мъжът ти каза, че го върши. И тя, ама кога бе? Та бе, жено, аз си признах, признавайте. Защо трябва да вършите извъртен секс? Защо трябва да участва в групов секс? Какво е това? Мерзост и гносота пред Господ. И гносота. И поради тая гносота, Господ каза, ще очиста земята. Ще очиста тая земя. И главно това са сексуалните бесове и грехове. И тия магиосничества, нали разбрахте. 50% от жителите на Хаити се занимават с магиосничеството.
с водомаген. И това медиите мълчат. Защо не го кажат? Водомаген. Правят една кукла на комшията си, почва да го водят и она почва да пищи там. Праща един дявол и той го мъчи. И той го мъчи. Е, тия, които се занимават с водомаген, къде отиват? Пише в Откровение. Огненото езеро. Ще ги изтреби Господ. И сега да се молим за магиосниците, Бог да ги благослови. А няма да ги бъде. Да се покаят. 19 глава Деяния на апостолите казва: покаяха се, донесоха книгите си и аз съм изчислил 411 ниви могат да се купат с тия пари, които бяха оценени в сравнение с 30 сребърници на Юд. И те не ги пощадиха, а ги изгориха. А тук срещаме хора и свърли. Това е богохулни, дам право. А, 32 лева съм дал за тази книга, как ще изфърва? 32 лева. И така, първо ще минем и тия неща и после ще слезнем долу. Минаваме към втора точка. Исус им рече: истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Аз съм живият хляб, слязал от небето. Който яде от този хляб, ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще дам за живота на света. Истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреся в последния ден. Защото плътта ми е наистина храна и кръвта ми е наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Както мене е пратил живия Отец и аз живея чрез Отца, тъй и който мене яде, ще живее чрез мене. Чашата на благословението, която благославяме, не е ли общение с кръвта Христова? Хлябът, който ломим, не е ли общение с тялото Христово? Защото един хляб, едно тяло сме ние, многото, понеже всички се причистяваме от един хляб. И тук искам да обърна внимание на пастирите, които никъде не пише, че това е причастие. Ето го, брат, пише го. Абе, пише го, бе. Причистяваме се с един хляб. Първо Коринтяни 10 глава. Как да го не го... Това не е причастие, причастие. Причастие. И когато ядяха, Исус взе хляб и като благослови, преломи го и раздавайки на учениците каза: вземете и яжте, това е моето тяло. И като взе чашата и благодари, даде им и рече: пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива за опрощаване на греховете. Матея 26, от 26 до 28. И четиримата евангелисти съобщават за този момент, но ще прочетеме само от Матея и Лука. И като взе хляб и благодари, преломи и им даде, казвайки: това е моето тяло, което за вас се дава. Това правете за мой спомен. Взе също и чашата след вечера, като рече: тая чаша е новия завет с моята кръв, която за вас се пролива. И така от 1 Коринтяните 11 глава. Аз приех от Господа това, що ви предадох, а именно, че Господ Исус през нощта, когато ви предаден, взе хляб и поблагодари, преломи и каза: вземете, яжте, това е моето тяло. За вас преломявам. Това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечера и каза: тая чаша е новия завет в моята кръв. Това правете, колчен пиете, за мой спомен.
Защото колко ми дадете този хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Затова, който яде този хляб и пие чашата Господня недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господня. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. Защото ако бихме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А бидейки така съдени от Господа, се наказваме, за да не бъдем съдени заедно с света. Изследвайте сами себе си, дали сте във вярата. Сами себе си опитвайте. Или не се съзнавате, че Исус Христос е във вас. Не съзнавате само, ако сте недостойни. Ако оня, който се е отрекал от Мойсеевия закон, пред двама или трима свидетели безмилостно се наказва със смърт, колко по-тежко наказание мислите ще заслужи пък оня, който е потъпкал Сина Божия и изчел за нечиста кръвта на завета, чрез която е осветен и е похулил духа на благодата. Затова прекланям колене пред Отца на Господа нашего Исуса Христа, от когото се именува всеки род на небето и земята, да ви даде по богатството си крепко да се утвърдите чрез духа му във вътрешния човек и чрез вярата да се всели Христос в сърцата ви. Та утвърдени, коренени, утвърдени в любов, да можете проуме с всички свети, що е ширина и дължина, дълбочина и височина, и да узнаете Христовата любов, която превъзхожда всяко знание, за да се изпълните с всичката пълнота Божия. Амин. Амин. Така, може да седнете. Къде го пише, вика, че ядеме тялото на Исус и пиеме Неговата кръв. Ето пише го. Иоанна 6 глава от 47 до 57 стих. Прочетах ви. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен. И аз ще го възкресе в последния ден. И как някои говорят, вие сте човекояци, щом ядете плът и пиете кръв. Не сме човекояци. Как става превъплащаването на виното в кръв и превъплащаването на хляба в плът, не знам, много вярно. Защото той, който е сътворил плътта на Адам и кръвта на Адам, може от виното да направи кръв. Но ние не можем да пием кръв, не можем да ядем плът. И така отговарям за това, на което също казва, това не е причастие. Причастие. Ние се причастяваме от един хляб. Това е записано в Библията, 1 Коринтяните, 10 глава, 16-17 стих. Ние сме съпричастници, ставаме причастници на Господ Исус Христос, когато ядем от хляба и пиеме от вино. И пиеме от вино и ние това съзнание, тая съвест трябва, а не да пренебрегваме и да гледаме, защото може да се случи това, което прочетахме тук, че той, който чита кръвта на Исус за нечиста и я потъпква, ще послужи много по-тежко наказание от това, което заслужаваха ония, които нарушаваха Моисеевия закон. И така тия неща се потвърждават от Йоанна, първо Матея, Марко, Лука, Йоанна, апостол Павел към коринтяните говори същото, нали, едни и същи неща.
едни и същи неща за тялото Христово и за кръвта Христова. И така ние като пиме от тази чаша, ставаме една Христова кръв, едно тяло Христово и това е църква. Църквата е тялото на Господ Исус Христос, Неговата невеста. И затова хичата не ви е грижа за това, че ще ви кажат, вие сте човек, която си. Нека да говорят какво си искат. Аз твърдо съм убеден, че пия кръвта на Исус. Искам да ви кажа нещо. Минавах по край халите и там един брат от Баптистската църква беше събрал младежите от Бачкиро и им говореше много разпалено нещо за кръвта. За кръвта на Исус. И им разказваше, че той имал видение от Бога, че когато харизматичните християни призовават кръвта на Исус и казват кръвта на Исус, кръвта на Исус, кръвта на Исус, кръвта да ме очисти, кръвта, кръвта, действително свика тия хора се кръщават с нечисти духове. Започват да говорят на чужди езици и езиците им почват да се бият. Аз бех изморен, не искам да се разправям с него, защото ние знаме какво пише в Словото Божие, че това не са нечисти езици, 12 глава, 13 глава, 14 глава от Коринтените, Римляните, Ефесяните, за тия дарби и така нататък. И си отидах. Но както си вървех към къщи, Святия Дух ми проговори. Този човек счете кръвта на Исус за нечиста. Няма да му се прости. След няколко дни този човек падна от покрива на една сграда и се разби. Няма да му се прости. Имайте предвид. И когато говорим за кръвта на Исус, и когато говорим за тия хора, които викат кръвта на Исус да ми очисти кръвта, но и това трябва да кажа, Мара Вирчева, бабата на Виктор Вирчев, веднъж ми разказа, че те са били събрани в 50-та църква и са викали кръвта, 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 кръвта и изведнъж чуват, чия кръв. И те почват. Кръвта на Исус, кръвта на Исус, кръвта на Исус. И гласа отново. На Исус на Вилни. На кой Исус? Исус Пенчев. Има един пастир в Русе, се казва Исус. Исус Пенчев. За това, когато казваме кръвта на Господ Исус Христос ме очиства, кажете цялото изречение. Нали? Кръвта на Исус ме очиства. Коя кръв? На Исус на Вилни. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грех. Обаче апостол Петър казва кога ще стане това. Когато живеем духовен живот. Когато очистим себе си. Ако сме натънали в греховете и викаме кръвта, кръвта, няма да стане. Трябва да се променим живота и да живеем духом. И когато живеем духом, за съжаление, в протестантските библии, 8 глава от Римляните са махнали това, когато живеем духом. Вече няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исуса. Които ходят не по протестантски, а православния пише. И които живеят не по плътта, по дух. И това, които живеят не по плътта, по дух, са го махнали, защото не е удобно. И ги слушам, нали, от 50-та. Мен не ме интересува, няма никакво осъждение. Господ казва, 8 глава, и цитира първия стих. Викам, братема, там има още, този стих има още маничко нещо. Който живее по дух, а не по плът, тогава го очиства кръвта на Исус. Кръвта на Исус го очиства. Нали? В некои, аз не казвам, че във всички, но в некои протестанти са го махнали. А защо са го махнали? Не знам защо. Има ли? Има го в скоби. Има го в скоби, да. А, в скоби са го сложили. Ама това може да става просто именно за някой по-нов превод. Защото по-новите преводи, те са по-смекчаващи, по-меки. В скоби, но старите са го махнали. Защо са го махнали? В новите преводи може да са го махнали. А, в новите преводи може. Сега, да се молиме за изцелението на сестра Спаска Панча, болна от рак, по-добре била, но кой е по-добре? Но, тя дойде от дома, говоря истината,
моля ви, не я осъждайте, и аз не я осъждам. Иде дома и казва, някакъв друг ме кара да скоча от етаж от това. А викам, той е друг, нали знае, че не е святен. И я питам, Паске, вие в Еврейска лига сте издали един нов завет. И този нов завет пише там. Апостол Юда се изявява като брат на Господ Исус. Кой ви даде право да го пишете? Ама нали той пише, че е брат на Яков. Добре де, пишете, че е брат на Яков, ама не брат на Исус. Кой ви даде право да пишете, че апостол Юда е брат на Исус Христос? Ама нали пише, вика, той казва, че е брат на Яков. Той може да е брат на Яков, ама нали Яков е брат на Исус? Къде пише, че е брат на Исус? Раб на Исус. Роб на Исус. Разбирате ли? И тя мислеше, че това, но нема си забележка, викам, това е голем грех, да знаеш, ти си напечатали това нов завет и пръснати цяла България. И тая лъжа се чете и се проповядва. Апостол Юда е брат на Исус. Къде на къде е брат на Исус? Апостол Юда пише, коя е майка му, другата Мария, която беше на гроба заедно с Мария Магдалина. И на гроба, и на Голгота пише. Там беше Мария, майката на Яков и Йосия. И понеже Юда каза, че е брат на Яков, естествено, че щом е брат на Яков, тя е майка и на Юда. Откъде го измислите, че ги е родила Дева Мария? Ама ти не го ли вярвам? Ама не го вярвам, бе. Ама има Божие Слово. Изопачавате писанията и за една дума ще се водите пас. Не го вярвайте, тая лъжа не я вярвайте. Апостол Юда и апостол Яков. И сега го слушам. Съжалявам, че трябва да го кажа. Но по-добре е да го кажа. По-добре е да ме чуе Стефан Димитров от Бургас. Сега ще ви кажа кой е родил. Коя е родила апостол Яков? Апостол Яков го е родила майката на Исус Христос. Абе, Стефане, чуваш ли се какво говориш? Пастирю, откъде го измисли това? Къде го намери, къде го пише? В некоя Евангелие, като това, което го е написала Славка, сестра Паска. Апостол Яков е брат на Исус. Апостол Юда е брат на Исус. Моля ви се, моя съвет е, тия нови завети да ги изборите. Тия нови завети, в които пише, че апостол Юда е брат на Исус и апостол Яков е брат на Исус, изгорете ги, това е лъжа. Това е сатанинска лъжа на Антихриста. Това не е вярно. Дева Мария, девица, Христо Дева, това е истина. И в момента. И в момента и такава е останала. И така, вярвайте, че когато пиете от тая чаша, пиете от кръвта на Исус, със страх и трепет, ужаси се, човече, ужаси се, има свидетелство на един монах, който каза глупости, каква това си е чаша вино и какво от кръвта на Исус? Абе това е хляб, какъв, каква плод? И когато вземал хляба и го солил в устата си, започнал да дъвче месо и се ужасил. И се ужасил. Затова Господ го е направил така. А той, когато този хляб и това вино влезне в моите вени артерии и мине през сърцето ми, Господ го прави на кръв Христова. И тук искам да ви кажа за кръвта Христова, за тия, които се подиграват с Дева Мария. Тая кръв откъде дойде? От нея. От нея. Тая кръв дойде от Дева Мария. Ама ние я приемаме Исус, но Мария не я приемаме. Ние не я приемат, ама горкови, като не я приемат. Ама тя не е богина. Не е богина. Кой ви каза, че е богина? Но е майка на Господ Исус. И естествено, тук имат влияние от мухамеданите, ами Аллах няма жена и затова Исус не може да да му е син. Ама той не е такъв син.
а на колко места син мой си, ти днес аз те родих. И ето тук казва, един път, втори път, Матея, Марко, Лука, Йоанна, говори за кръвта и за тялото на Господ Исус Христос. Апостол Павел в посланието към коринтяни говори същото, за чашата, това е неговата кръв и за това нека човек да изпитва себе си и тогава да яде и да пие от чашата, защото ако яде и пие недостойно, яде и пие своето осъждение. Какво осъждение ще има, когато ядеш обикновен хляб и обикновено вино? И когато отидахме на една, и моята сестра казва, ами ние тук си имаме дома вино и хляб. Ако това е само вино и хляб, аз съм дошъл да взема кръвта на Исус и тялото на Исус. А пастирът казва, да не мислите, че това е причастие. Ви причастие, ето прочетете. Ама това, да не мислите, че е комка. Брат Ради, какво значи комка, бе? На гръцки, знаеш ли? Комка. Аз съм толкова години там и такава дума не съм чувал, бе. Не си чувал, защото в православната църква е комка. Няма комка, има кинония. Те от кинония се направи на комка. Не знам, се е причастие. Не знам, да. Но е причастие. Причастяваш се, ставаш съпричастник. Съпричастник с кръвта. Как става? Еми като кръвта на Исус влезе в твоите вени. Не знаете ли, казва апостол Павел, че Христос се всели в вас? Как се всели? Всели се чрез Святия Дух. Всели се чрез Христовия Дух. Всели се чрез Неговата кръв. Всели се чрез Неговата плът. И ние ставаме съучастници. И тогава какво осъждение ще получите, ако ядете символи? Нема никакво осъждение. Ядеш символи, няма проблем. Но ако ядеш кръвта на Исус и си не чист, ти се подиграваш с Бога. Ти хулиш Бога, ами чакате осъждение. И оня, който се отрекал от Моисеевия закон пред двама и трима свидетели, безмилостно се наказва със смърт. Колко по-тежко наказание мислите ще заслужи пък оня, който е потъпкал Сина Божия и чел за нечиста кръвта на завета, чрез която е осветен и е похулил духа на благодата. И затова казва, нито на този свят, нито на този свят няма да, му се прости за човек, който е похулил Святия Дух, който се е присмял над кръвта на Исус, който се е присмял над тялото на Исус. И какво излиза сега, че тия учители говорят истината, а Исус лъже. Нали? Пак да го прочетеме. Исус им рече, истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Вижте какво чудесно обещание, когато ние ядеме от този хляб. Аз съм живия хляб, слязал от небето. Който яде от този хляб, ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, който ще отдам за живота на света. Истина, истина ми казвам, ако не ядете плътта на Сина Човечец и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреся в последния ден. Защото плътта ми е наистина храна и кръвта ми е наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Както мене е пратил живи отец и аз живея чрез отца, тъй който мене яде, ще живее чрез мене. Ще живее чрез мене. Който мене яде, не яде символи. Но ваш си е проблема, решавайте вие. Сега има, ние ще се молим сега и за нуждите, тук донесаха доста бележки. Ще се молим за тия хора. Мария Георгиева, Стиван,
Бенул, гръбначния стоп, Даниел, полигло главата, Александър, за нов дом. И за покаяние на Катя, Игор, Венцислав, Антон, Красимира, Ана, Деян. Милост за тия люди. Имам проблеми с дясното око и висококръвно брат Ярдин. Да подкрепим сестра Русица в молитва за ангел сина и да си намери подходяща работа и квартира. За изцелението на Русица, колената и настинка, за развързването на Йонка, сестра от църквата. Амин. Милост за този дом. Милост за този дом. Сестра Здравка от Божурище, благодаря на Господа за дъщеря си Яна. Била е много тежко състояние, с големи пъпки по цялото тяло. По милостта на Бога вече е добре и изчезнали са тези пъпки, които са много измъчвани и изказва това свидетелство за Божия прослава. Амин. Да се помолим за Боян, който е с COVID в болницата в Варна. Господ да го доведе до пълно изцеление. Да се помолим за сестра Мария, която е с COVID и си е у дома. Мария, нашата Мария. Брата и сестри, моля ви да се помолим на Господ да помилва синовете ми Огнян и Петър. Също да се смири на сестра Серафима и да й прати помощница. Благодаря ви, сестра Мария. Благодаря на Бога за добрите изследвания на моята майка Весела. Имаше злокачествен рак на гърдата Поян. Това не е тая Весела. Една Весела, която не знам дали е същата. Тук ли е Весела? Дето, същата ли е в младост? Дето, ходихме и мъжа и ни приеме. Подкрепете ме в молитва за възстановяването след катастрофа. Емил, говорили са по телевизията си страви. Обади, че вследствие на заболяването от COVID на много хора е забавена реакцията, забавен е мисловния процес. Има много катастрофи, това решават учените, че тия увеличаващите се постоянно катастрофи са в резултат на заболяването, преболедували от COVID. И затова бъдете много внимателни как шофират. Моля ви се, спазвайте дистанция, оставайте ги да върват напред. Защото за един миг, знаете какво стана на магистралата. 30 коли се удариха една след друга. 30. Айде 30, 5 да са. 30. Защо е така? Защото са един до друг кара. И сега сестра Йоанна вика, тук ли е здравила? Ама аз се отдръпна, хоп, някой се може да отправя. Ба, пускай го да върви. Пускай го да е. Ти пази дистанция. И наскоро аз на магистралата изведнъж наковаха спират кръ. И аз, понеже имах, бех на разстояние, стигнах на един метър, но не се ударих. Защото я винаги си се старая да имам разстояние до следващия. За къде бързате това? За къде си се развързвам? Но аз мисля, че тия учени, които са казали по телевизията, причината за катастрофите са от COVID, от това заболяване, мисля, че се заблуждават. Причината е греха. Е сега, вчера трима са загинали във Варна и на двамата и на шофьора наркотици в кръвта. Е ми взима наркотици, качва се, а Бог да ни пази от такива наркомани, пияни, Господ да ни пази, защото не знаеш къде ще мине. Може ти си минаваш на пътеката съвсем спокойно и ако оля, дето идва е наркоман, изобщо няма да ти цепи басманет, вика народ. Имам покачествено образование и три операции на стомаха. Вярвам, че Бог
може да ме и цари. Ирена, Ирена да вземе мирния договор и Бог може да и цари. Да сключи мирен договор с Небесното царство, да избада греховете си. И Господ е мощен да и цари. Да се помолим за Цеца, на Роси, за децата на Роси. Михаела, Мариана, Донка, Ани, всички са вярващи, брат Иван, майка Героина. Да се помолим за моите синове и техните семейства за покаяние. Благодаря ви. Не се знае кой го предлага. Благодаря на Бога за успешното операция, сигурно. За успешната операция на моя съпруг Боян. Амин. Добре, ще се молим сега за всички тия люди, за още някой, преди да започнем втората част. Ще ми простите, аз ще седна и ще ги чета. Ако искате, който не може да стои, има дископатия, болят го краката, цецка или някой пантале и други да седи. Другите е по-добре да станат. Брат Йордан, такива хора, или Иванка, няма да стават, разбират. Господи, първо те молиме, защити, опази всичките тия брата и сестри, които през тази година ти ги освободи и цари от тая коварна болест, рак на панкреаса. Фили Стоянова, Мария Иванова, рак на стомаха, Елена от Плоди, рак на генитали, Мария от Покорево, Теменушка, тумор главата, Калинка, рак на кръвта, Славка, рак на черния дроб, Мирослав, рак на десния крак, на коста, Бойка, оперирана от рак, Кром, рак на черния дроб и лимфите и Церен. Всички тия хора, Димитър, рак на дебелото черво. Молиме те, Господи, да ги защитиш. Амин. От химиотерапии, амин. От лъчетерапии, амин. От други лечения, амин. С които дявола ще се опита да се върне в тях. Амин. Той е изгонен от тях и няма място между тях. Амин. Благодарим ти за фиданка, опериране от вътрешна херния. Амин. Благодарим ти за изцелението на сестра Пенка от COVID диабет. Амин. Полина и Димитър от COVID. Амин. Благодарим ти за Северина, Георги и Калуян. Благодарим ти за брат Георги, възстановяване след инсулт. Съвършено и царение на лявата му ръка. Благодарим ти за Стоян, рак на гениталите в Испания. Благодарим ти за Боян, тежко състояние от COVID болницата във Варна и цари го Господи. Молим ти за Катя в Германия, за нея и майка има здравословни проблеми. Молим ти за сестра Мария, която също в момента е болна от COVID. Смили се и помилвай ти, Господи. Молим ти за Антония, мултиплена склероза в Кюстендил. Молим ти за Мариан, Велико Търново от парализа. Молим ти за Петър Чакаров, да, също парализиран. Молим ти за брат Йордан, между нас е, с краката и говора. Молим ти за Цветанка, колената, кръста, тясното рамо. Молим ти за Гергана и цари колената й. Молим ти за брат Тимчо, демонични атаки, болки в десния крак. И цари брат му Красимир. Молим ти за Норчето, възстанови я и освободи я от болки в гърба и кръста.
Молим и ти за Димитра, за Димитренка и за Любослав. Молим и ти за Минко от Троян, болки с краката. Молим и ти за Васил, Мария и Янка от Правец. Молим и ти за сестра Христина и Розалия. Молим и ти за Десислава от Червен брак. Молим и ти за брат Милчо, освобождаване и покаяние. Милост за брат Панталей и сина му Христо. Милост за брат Павел и сестра му Теодора. Милост за Наско Десислава и Михаил Германия. Милост за Антонио, Елия и Теодор и Лили. Милост за Лилиана от Люлин, Мозъчен кървоизик. Милост за Георги, за Теменушка, Петя, Ралица и Павел. Молиме се за Анастасия, Дергана и Николай. Молим и ти за Кресимира, след операция от рак. Молим и ти за Сашо и съпругата му от Горна Оряховица. Молим и ти за сестра Райна и Краси в Люлин. Молим и ти за Мария и Александър Георгиеви за нова работа. Молим и ти за Мартин, нова работа и изцеление и развързване от магии. Молим и ти за Катя, Венцислав и Игор, Антон, Красимира, за покаяни. Молим и ти за Огнян, Петър и Люба, за покаяни. Молим и ти за Васил и Мария, за успешно, за утешение след като майка им Калинка си премина. Молим и ти за Петко, Волко, Снежана и Иванита в Англия. Молим и ти за Йоана и Кирил. Молим и ти за Йоана и Кирил за защита и разрешаване проблемите с работата. Молим и ти за пълно изцеление и защита на Недялко в Италия след като беше освободен и царен. Молим и ти за Николай и семейството му в Сингапур, за Диана, Моника, Христо и Ирина. Молим и ти за Никола и Русица и синове с Наки и внуци в Чехия. Молим и ти за Валери и Юра, тримата им синове с Нахаим и внука им в Германия. Молим и ти за Хавина, родителите и прародителите в Англия. Молим и ти за брат Йордан в Швеция. Милост за брат Георги в Финландия. Пази ги Господи, те, които са в чужбина. Те са странници в чужди страни. Молим и ти за Катя и майка в Германия. Молим и ти за пресвитер Димитър, Танка и Кирил в Чикаго. Помилвай ги и благослови ги. Милост за Методи в САЩ. Милост за Мариана Незраща и за Теодора Незраща и за Кирчо Незраща. Господи, помилвай ги. Бъди им бърз помощник. Молим и ти за брат Ивайло и семейството, за майка му Багряна, за покаяне и изцелени, за сестра му и дет му. Молим и ти за брат Юлиан от Благоевград. Молим и ти за Петка Рачева от Добрич, дъщеря й и внучките й, Пачева. Молим и ти за Красимира от Люлин. Господи, помилвай ги, спаси ги и цели ги. Бъди милостив към Твоя народ. Господи Исусе Христе, молим и ти за Таня Шелхорн в Швейцария. Телото е обхванало от някакво заболяване, на което медицината дига ръце. Молим и ти за Нина Бутова. Молим и ти за Ради Василев и Иванка. Молим и ти за Ивана, Мария, Лили, Надя от Пещера. Молим и ти за Явор Лазаров и семейството му, жена му и децата му са. Молим и ти за Петър, Емира, Ваня, Румен и Ростислав. Молим и ти за Антуанет, Васил, Цетка, Иво, Цветанка и децата й. Молим и ти за Мария Штурм и семейството в Германия. Молим и ти за Явор, сестра Ратя и Красимир. Молим и ти за Русица, Ганева, щитовидната жлеза и демонични нападения.
Също така изповяда някаква немощ след коронавирус. Молим ти за Цветелина и Валентина. Молим ти за Георги и Христина. За Роса, децата и внуците. Молим ти за сестра Бойка. Пълно изцеление след операцията и запазване от химиотерапии и лъчетерапии. Молим ти за брат Коро, семейството му, съпругата му и петте синове. Молим ти за Хилда, брати, майки, снахай в Израел. Молим ти за Нина, Хари, Иван, Кирил и родствениците им. Молим ти за Веселин, Валя от Веселин и Валя от Хюстън, Тексас. Молим ти за Николай, Давид, Яков, Мартин, Светелина, Ели, Бойка за задомяване. Молим ти за Тодор Патриков и дъщерята му в Испания и за неговото съвършено изцеление на тялото. Молим ти за Тодор за спасение и изцеление. Молим ти за Анна, здраве и спасение. Молим ти за Христо и чедата му за спасение. Молим ти за Панчо и родствениците му. Молим ти за Ценка, Боремира и синовете. Молим ти за брат Янко, сестра Катя, чеда и внуци. Молим ти за брат Кирил, съпругата му Елена, синовете му Владимир и Кирил. Молим ти за Русица, Йонка и Ангел и цели Русица. Спаси Йонка и промисли за квартира и работа на Ангел. Молим ти за сестра Русица и Наташа. Молим ти за Райна, сестра Райна, децата и внуците и. Молим ти за Даниел, Таня и Иван, за Райна и Сашка в Канада. Молим ти за дечица да дадеш на семейството на Райна. Молим ти за брат Иван и сестра Къна от Герман, за брат Иван от Мрамор, за Радостина от Доброславци и семейството, за Емилия от Доброславци, за Здравка от Божурище и за дъщеря Яна. Молим ти за Любомила, Васка, Имела, Сарка, за Пламен, за Нева, за Мартин, Стела, Елиса, за Димитър, Емануел и Кристиан. Молим ти за Мариола, Димитър, Иван, внуци и правнуци. Молим ти за брат Косто и Коста и семейството, за Кръсто и семейството, за Цветан Павлов, за изцеление на простатата, за Крум Мирчев, изцеление на простатата след операция. Молим ти за Цветелина, Румяна, Боряна, която е в САЩ. Молим ти за Боряна, Боб и от Ботевград. Молим ти за Ценка, Емил и Михаил. Молим ти за Лазар, Душка, Маргарита и Теодора. Мило за Димитър Ярче. Молим ти за вероучение в България. И нормализирай кръвното на брат Димитър. Молим ти за Димитър Иванов, за Калин, Дарина и Мина, за Добринка, синове, снахи и внуци. Молим ти за Томислав, Тодор, Самуил и Добринка. Милост за Димитър и дъщеря Естер. Молим за Естер в Америка за дечица, която е дъщеря на сестрата на брат Димитър. Молим ти за брат Евгений, за Елка, за Тинка, Евтинка, за Искра Тонева, доктор Тонева, за София, за Нина Парушева, за Ради, за Първолета, за Димитър, Верка и Симеон. Молим ти за Спаска Панчева, Господи, за изцеление. Изцерия, Господи, помилвай я. Милост за Латин и за Весела. Милост за Радка, Фития, Симеон, Димитър, Мирослав, Мартин, Надежда и семейството й. Молим ти за брат Петър, Милка, Надежда и Георги, синовете. Молим ти за сестра Цонка и сина Иво. Молим ти за Султана, Таня, Димитър, Радослав и Невена. Молим ти за Сашо, Ани и Алекс в САЩ.
Молим те за Боби, Мария и Веско в Австрия. Молим те и за Иван, дома, дом, чада и внуци. За Емил, дом, чада и внуци. Молим те за Георги Брешко, за Борис, за Димитър, за Любомила. Помилвай ги и благослови ги, Господи. Молим те за брат Станко и Валя в Дупница. Молим те за Густаво, Флорди Мария Андрес, Мария и Малкия Андрес и Ивей в Мексико. Молим те за брат Тодор, Маринка и Емануил. Молим те за Ценка, Маритина и Вайло, Стефан. За здраве и церение, милост за християн. От Благоевград, Валентина, Лектора и Петър Сотиров, Благоевград. Молим те за Виктор Пятницки и Станка. Молим те за Гинка, Димитър и Божидар. Молим те за Таня, Стоян и Даниела. Молим те за Мария, за Зарко, Радослав. За съвършено и церене на Страма Рио Ковид. Молим те за Георги, Вергиния, Лиляна, Валентин, Марио, Андрес, Емилия, Георги, Йона, Памена, Спирос, Маркус, Никос, Румен, Таня, Давид и Алексис от Кипър. Молим те за Илия, Дом и Чадо от Ямбол. Молим те за Мариана, Георги, Димитър, Стефан, Стефка, Юдарай от Кипър. Молим те за Радостина, Арашка и Георги от Бела Слатина. Молим те за Цомио, Маргарита и Светлио от Керифарово. Молим те за Богина, за изцелението на Александра, за Александър и за малката Богинка. Молим те за доктор Владимир Христов и Вероника и сина и Веселин. Молим те за Димитър Короджев. Молим те за Евросина и Стефана. Молим те за Димитра Стойна, Димитринка и особено за Любослав, освободи го над котиците. Молим те за Виктор и Натка, за Радка, Георги и Надежда и Рая. Молим те за Съпка, Стоян и Виолета. Молим те за Георги и Пламен, за Галина, дъщерите й, за Теодор и внуците й. Молим те за Ева. Молим те за Теменушка, дом и чада, за брат Иван и семейството му, за Божидар и родствениците му, за Маргарита и Емилия, за Ева след вакциниране е получила рани в коремната област. Молим те за брат Петромир, за Цветана, за Василка, парализирана от Белинград. Дигни я, Господи, ето Василка и майка й, приеха мирния договор, изповядаха, изпърлиха от дома си всички книги, които беха гнусота пред Господа. Виж тяхното покаяние и дигни Василка от леглото. Молим те за Боян, ковид в болница. Молим те за Катя и майка й, намират се в Германия. Помилвай ги, благослови ги, изцери ги и за всички останали, за които се молихме. Сега те молим за Димитър Ячев, за възстановяване на задължително вероучение и изцерение на кръвното му налягане. И сега те молим, души святи, дойди на това събрание. Дойди с твоята сила, дойди с твоя огън и мини от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. И изцерявай. Молим ти с твоята изцерителна дарба, защото дарбите са твои. Изцерявай, премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай носоглътки. Изцерявай трахеи. Изцерявай хранопроводи, изцерявай стомаси, изцерявай панкреаси, премахвай язви, гастрити и колити,
Срама и жлачки. Амин. Срама и черни дробове. Амин. Срама и бабрици. Амин. Срама и простати. Амин. Срама и генитали. Амин. Срама и кости. Амин. Срама и стави. Амин. Срама и жили. Амин. Срама и гръбначни стомове. Амин. Срама и премахвай дископати. Амин. Срама и мускули. Амин. Срама и кожни заболявания. Амин. Срама и душевни заболявания. Амин. Молим те, Господи, помилвай ни, благослови ни и очисти ни. Амин. Сега те молим, Исуса Христе, Сине Божи, спомняме си за Твоята смърт на Голгота преди близо 2000 години. Ти търпя, ти си остави един Твой ученик да те преведе с духването на устата ти, можеш да го пометеш, но ти си остави да те предаде. Ти знаеш, че Той ще те предаде и ти каза на учениците, един от вас ще ме предаде. И Юда попита, да не съм аз, Господи, да не съм аз, Рави. И ти каза, ти рече. И като дойдоха, като на разбойник с сопи и с оръжия, и те грабнаха и започнаха да те бият, и те унижаваха, и те блъскаха, и те удраха, и те питаха, познай кой те удари, и те заплюваха, и те биха, толкова много, че пътя, по който вървеше Виля де ла Роса, беше оросено от твоята кръв и стигна до Голгота и там заковаха краката ти, а и ръцете ти ти изправиха на кръста. Сложиха ти търнен венец на главата, пронизаха твоето божествено лице и уроси твоята кръв и лицето ти. И уроси твоята кръв и кръста, и така освети кръста. И те поставиха там, срещу палещото слънце, за да умреш за моите грехове и за греховете на всички тия, които прочетахме, и за нашите грехове, които се намираме тук, на това място. И затова те молим, Исусе, сега ни поръци с твоята кръв, която ти проля на Голгота. И ни очисти от всеки грах, неправда и беззаконие. Съжаляваме за всеки грах. Приеми нашето покаяние. Съжаляваме, Господи, за осъдителния дух. Съжаляваме за всяка гордост, за всяко перчене, за всяко самохвалство. Съжаляваме. Помилувай ни, Господи. Смили се на нас. Смили се и помилувай ни. Слава да бъде ни. Молим те, помилвай ни и благослови ни и разреши ни да участваме на тази вечера. На тази вечера е принесена в жертва Твоето тяло и Твоята кръв. Са принесени в жертва за греховете на целия свят и за нашите грехове. И ние вярваме, че Ти ни прощаваш. И те молиме, помогни ни за напред. Да не грешиме. Амин. И пази ни да не грешиме. Амин. И помагай ни да не грешиме. Амин. Господи, пази ни от осъдителен дух. Пази ни от гордост, от самохвалство. Пази ни, Господи, защото кои сме ние? Нищо и никакви грешни човеци. А Ти си всемогъщия, вечния. И си казал, ако някой се хвали, да не се хвали със себе, а с Господа да се хвали. Амин. И затова ние ще се хвалим и с Тебе, Господи. Ние ще се хвалим и за това, че Ти си ни призвал. За това, че Ти си ни дал уверено, че си ни простил греховете. За това, че си ни дал откровение, за това, че си чувал нашите молитви и си изпълнявал нашите желания. И затова те молим и за напред, души святи, ръководи ни и пази ни. Изобличавай ни, поправяй ни, насърчавай ни. Ти си наречен утешителят. Между нас има много хора, които имат нужда от утешение. Утеши ги, Господи. Утеши сестра Розалия. Утеши Кристина. Утеши Любомила.
Отиши Владимир, отиши и други, които са в отеснение. Отиши тия, които са объркани, тия, които са болни, които се страхуват да не бъдат поразени от тая болен. Смили се, Господи, и помилвай ни. Бъди с нас. Молим те на тая тайна вечера. Молим те, помогни ни да бъдем послушни и смирени. Амин. Като Твоите ученици. Със страх и трепет да ядем от Твоето тяло, да приеме от Твоята кръв, Господи. Слава да бъде ни. Благодарим Ти. Всички ние сега желаем да подновим нашия договор с Небесното Царство, като казваме: Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божият Син, че Ти си Божият Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове, съжалявам за всичко, което съгреших, съжалявам за всичко, което съгреших, с думи, мисли и дела, с думи, мисли и дела, волно и неволно, волно и неволно, моля Те да ми простиш, моля Те да ми простиш, аз от сърце прощавам, аз от сърце прощавам, на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен, и Те моля и Ти да им простиш, и Те моля и Ти да им простиш, обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До десета рода. До десета рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. И моля Те да им простиш греховете. И моля Те да им простиш греховете. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. И грехове на мои роднини. Моля Те, унищожи проклятието. Моля Те, унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото Ти като увисна на кръста, защото Ти като увисна на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, баяния, баяния, проклятия, проклятия, магиосничество, магиосничество и други сатанински дела, и други сатанински дела, разруши ги, Господи! Разруши ги, Господи! И докарай магиосниците до покаяние. И докарай магиосниците до покаяние. Защото е писано за Теб. Защото е писано за Теб. Че като дойде Син Божий, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий! Дойди, Сине Божий! И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моя род. И разруши делата на дявола в моя род. Молиме Те, разруши делата на дявола в Народното събрание. Молите да разруши делата на дявола в Народното събрание. И във цяла България. И във цяла България. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. И както Исус нямаше нищо в тях. И както Исус нямаше нищо в тях. И аз искам да нямам нищо в тях. И аз искам да нямам нищо в тях. И те да нямат нищо в мен. И те да нямат нищо.
Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И с твоите свети. И за това те приех. И за това те приех. И те приемам. И те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Освободител. За мой личен Освободител. За мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духът ми. Освободи духът ми. От всяко демонично влияние. От всяко демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцели тялото ми. И изцели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Ти казваш. Ти казваш. Дойдете при мене всички отрудени и обременени. Дойдете при мене всички отрудени и обременени. И аз ще ви успокоя. И аз ще ви успокоя. Дойдох, Господи. Дойдох, Господи. Ето ме, Господи. Ето ме, Господи. Успокои ме, Господи. Успокои ме, Господи. Изцели ме, Господи. Изцели ме, Господи. Слава да бъде на името Ти. Слава да бъде. Алилуя. Алилуя. Амин. Амин. Да казваме ли, Отче наш? Да. Господи Исусе, и сега искаме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме, и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святого и Ева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата. И страха, и веко греха, и възкръсна с третия ден според Писание, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край, и Дух Святаго, Господа, живот горящия, който от Отца изхожда, Комуто се поклане и го слави на рамос Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядаме на окръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има някакво ясно видение. Не, ясните неща не ги разказвайте и занимавайте.
внимавайте, ако е ясно видението или откровението, казвайте го и не да не губиме време и да не се занимаваме. За недялко от Италия, като го спомена, да? Виждам буквата Х, ръкописно как се изписва. Буквата Х, моята буква. Х. Да? И така тръгна да пише Христос. И след това чувам. Да се държи здраво за мен. Бог го освободи, но той се люшка натам, натам и ние предупреждаваме за тия хора, които са изцелени, освободени от сериозни заболявания, че трябва да изпълнат това, което Исус казва. Иди си, не съгрешавай вече, за да не се сполети нещо по-лошо. И го казвам това, защото аз съм свидетел на много хора, които отидоха си и продължиха да съгрешават и ги сполета по-лошо. Повета ги, защото те не обърнаха внимание на това, което Исус предупреждава. Изцелявани от неизлечими болести. Така че недялко той ни чува, внимава да се държи за Господ Исус Христос. Давай за там. Брат Тодор, после ще му кажа. Сестра Райна, на коя е? Не знам коя е тя Райна. Райна е та, тя идва на Топша гара. Да. Аз се тих се да ми. Ами една е така торта, бяла. Торта. С нещо отгоре имаше. Не мога да се. Сестра Райна, сестра Васка е близка с нея да й каже, има в нейния дом съблазън. Нещо се съблазнява. Тортата е друга храна, не е хляб. Тортата е съблазн. Или ли е близка с Райна? Или ли на Антонио майката? Рекох да отворя тук и понекога продължавай. За сестра Спаска Панчева. Спаска Панчева. Да. Много са и греховете. Чувам го това нещо. Много са и греховете. Чувам и почвам да се чудам. Цял живот служи на Бога. Директор на еврейска лига. Печатат книги, печатат Библии, печатат Нови завети. А греховете са там, от тия. Тия печатани, затова трябва, ама много трябва да внимавам. Така, споменат, така запомни, две имена Ева. При първото име Ева, Еба. Не второто, второто беше, втората Ева беше с някакви болести. Първата Ева. Да. Сега ги няма, ама ти ги помниш. Едни дървени стълбове, на тях закачаха жиците. Да. После ги смениха. Виждам един такъв стар дървен стълб и жиците ги няма. Няма връзка. Ева, ако е тая Ева, те две ви са една. Първата. Първата. При нас долу, а не знам коя е първата. Втората беше с болести някакви. А? Някакви болести бяха. А, болна. А другата е дъщерята на пастир Зарев. Аз не знам, жива ли е, не е ли. Аз съм я записал. Значи... Да не е тя първата. Не. Може тя да е. Няма връзка, отрезана е връзката. По списъка ти, брат Петър, по списък. Ма, ето тя е пастирска дъщеря. Като няма връзка с Бога, това, което знам за нея. Тя продаде апартамента си тук в София. И си купи в Радомир апартамент, по-ефтин, за да може тия пари да преживява. Оттам продаде апартамента и си купи къща в някъде към Сливни. Ефтина къща, за да може пак с тия пари да живее. И тя ми се обаждаше редовно и се обаждаше по телефона. Но от известно време не съм я чувал. Не знам изобщо дали е жива. Но е в списъка, ако някой знае нещо за нея, да. Ели тя, ако ни слуша, защото повечето ни слушат, да се обади. Така, кажи бе. И като почна да се моли за нас, специално като казах, пази ни да не грешим
Просто ви така върху мен е голяма благодат. Амин. Амин. Панчо казва. За болните, за младоженците и за искащите деца. Непрестанно се молете, за всичко благодарете и Бог, който вижда в тайно, ще ви въздаде наяве. Другото, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Защото който иска, получава, който търси, намира и който хлопа, ще му се отвори. Също, Яков 5.16 за болните, където пише, че трябва да си изповядваме греховете един на друг. Също към Яков 5.16 има препратки, могат да се прочитат. След това, молете се Бог да ви припомни неизповядани грехове. Защото понякога един неизповядан грях може да държи болестта. Така. Грижете се за здравето си, като при най-малките симптоми обръщайте внимание, защото нещата се влошават от пренебрегване на здравословното състояние. За брат Димитър Ярчев да бъде според вярата, но не само според неговата вяра, но и според вярата на всички други, които са болни или имат някакви затруднения и проблеми. Така че това е, което може да се каже, синтезирано и избито, пък вие мислете какво още може да направите. И Бог да ви благослови. Амин. Моето уважение за този архимандрит Серафим Алекси беше в Рилския манастир. Той е свидетел на изцеление на една моя близка сестра от Рак. Там в Рилския манастир. Обаче, като чуе православен или протестант, веднага ги праща в ада. Еми не може. Така ли? А тук тия всички сидите в ада. Еми не е верно това. Това е фанатизъм. И казвам, тия книги, в които пише против протестанти, против католици, изфърлите от къща. Нищо, че е Серафим. Ели, али, Серафим. Изфърли ги, ако искаш. Не може. Това са хули против синовете, щери на Господ. Очистете домовете. И знаете ли какво казва Калига? Изнесох ги в колата. Тужи ги в колата. Обаче, няма промяна. И ги нанесах и ги е предала там некъде. Къде ги е дала, не знам. Страхотен товар се свали от плещите. Тя ми го казва по телефона. Значи, когато ви говорим и тия работи, повярвайте и очистете домовете си. Сега, Розалия казва, няма такова нещо, няма такава. Няма. Обаче, ако се разрови, че видите, че не може да няма. Не може да няма. А сега, трябва да се молиме и сестрата е съгласна, но той е род, освен чрез после молитва не излиза. Исус казва, а той е род не излиза, освен чрез после молитва. Тоест, църквата трябва да после. Един, два, три, пет дена, заеверижен пот. И да го подгоните това и тогава Господ и открива каква е причина. Причината открива каква е, нали? И я виждаме, по някакви пъти причината е магиосничество. Взехме с брат Тодор Таяше над Цветана. Как беше се подул? Те е вода тута като плодни. 12 кг водата изтекли от нея. И тя призна, че оскверила банята. И аз сега днес гледах в банята, по стените нацапано нещо, по стените ми, на вратата нацапали, какво го правят тия хора? Тие знаете какво ставаше? За тия магиосници какво ще става? Ще ги нападнат бесовете. И най-страшното е, то не е толкова страшно, защото те ще си отидат. Крайно смете си, че ще си отидем от този. Ама после къде отиват, какво пише апостол Иоанн? В огненото езеро. И е възможно, но Бог трябва да открие, че срещу тях е правено нещо. Сега, аз имах едно откровение за тях, че някаква арменка, извинай, ти си арменка, нали?
И тя казва, не, ние не сме армейци, но после каза, че баба и майче е армейка на Крис. Да. Се е занимава с някакъв окултизъм. Е, какво трябва да кажа? Баба ми, Господи, отричам от баянията, от магията, от клетвите на баба ми, за да дойде. Ако кажем, не, не, баба не е виновна, тя власи ще. Сега ние имаме проблеми и се молим и за сестра Мора, нали? Познавате, е повече от вас, да. Има проблем от време на време. И аз се виждам, че тя държи един портрет. Обаче, ти го виждам в гърба и чува. Докато не изсвърли от дома си портрета на този диктатор Сталин, няма да бъде напълно свободен. Другара Сталин трябва да напусне дома. Моя първа братовчетка, болна от рак, Анна си казва, како ти свърли ги тия портрети на лъжи? Аз не знам нищо, отивам да се мола за нея. Тумърно образование на бедрото, отравяне на кръвта, режат и бедрото на химиотерапия и ще умре. И казвам, момента, когато се мола за теб и се казва, да извърли портретите на Лен Нуртомът. И тя казва, моя зет е доцент в Веми и Лени. И като дойдоха промените, събра всички портрети на другаря Лени и изнесе в мазет. Ама, кажи му на това доцент да си ги вземе и да си ги носи в техните. Ако искаш да оздраве. Ако искаш да оздраве. Е, Пешко, нали Пешко, вика, аз съм по-малък от нея, нали, първа братовчетка. Молих се, постих, виках и си отиде. Е, Пешко, заради ли портрети, Господ, няма ли да ми се? Няма да ти. Затова е другара, не? Като каже Господ нещо, като каже нещо да се направи и не го направите, ама ние ще постим, ама ние ще направим това, ама ние каквото ще да правим. А той какво каза и се и наш? Не, мама. И ти се потопи седам пъти в реката. Ама аз ще поста на седмица. Да пости един месец. Не, мама нямаше да бъде. Каквото каже Святия Дух, трябва да се изпълни. Сега, моля ми се, молете се вашите лични молитви. За този случай, за това момиче, измъчване от бесове, това не е тези, това не е тези, това не е и банк, това дето и говори там, прокълни сина си. И така отклонихме се, но тия неща трябва да се кажа, трябва да се говори истина. Не така, али, отгоре, трябва да се разроват неща, да се каже истина. И така ще се молим и сега имаме втора част. Защото аз от Господа приех това, което ви предадох, че Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодари, разчупи и рече, това е моето тяло, което е разчупено за вас. Това правете за мое възпоменание. Така взе и чашата след вечеря и каза, тази чаша е новия завет на моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете за мое възпоменание. Защото всеки път, когато ядете този хляб и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато той дойде. Защото всеки, който яде този хляб или пие Господната чаша недостойно, ще бъде виновен за грях против тялото и кръвта на Господа. Но човек да изпитва себе си и така да яде от хляба и да пие от чаша. Защото който яде и пие без да разпознава Господното тяло, той яде и пие осъждане на себе си. По тази причина мнозина между вас са слаби и болни, а и доста са починали. Защото ако разпознавахме, сами себе си нямаше да бъдем съдени. Но когато биваме съдени, имаме наказване от Господа, за да не бъдеме осъдени заедно с света. Амин. Амин. Отче святи и праведни, Господи Исусе Христе, Сине Божий, Свети Дух, Царю Небесни, Утешителю,
Дух на истината, който си навсякъде и всичко използваш, съкровище на благата, подателю на живота, дойди и се всели в нас. Ти ни очисти, Боже, от всякаква скверна тая на духа и на плътта и спаси благи нашите души. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилвай ни. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилвай ни. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилвай нас. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и всякога и във веки веков. Амин. Ето, Господи Боже, в този ден и в този час ние искаме да се съединим с Тебе, като приемем Твоето тяло и Твоята кръв, Господи Боже, които Ти раздаде още от времето, когато застана на кръста. И те молим, Господи, да простиш греховете ни, които извършихме и съзнателно, и несъзнателно. Ние вярваме, че това наистина е Твоята плът и Твоята кръв, Господи. И знаем, че Ти за нас се предостави, за да ни очистиш, да ни осветиш и да ни направиш жители на Твоето небесно царство. И сега молим Те, Господи, дай ни смирение да разберем това чудо, да го приемем, Господи, с искрени сърца, да съжалим за греховете си, да се обърнем към Теб и приемайки Твоето тяло и Твоята кръв, Господи, да заживеем нов живот, да не повтаряме повече греховете, които сме вършили досега и да бъдем винаги с Тебе, с Твоето царство, Господи. Защото няма нищо по-добро и нищо по-изцелително от Твоето присъствие, Боже. Амин. Желаем Твоето присъствие сред нас и в нас, Боже. Амин. Дойди и се всели в нас и ни очисти от всякаква скърнота и на духа и на плътта, Боже. Амин. Вярвам, Господи, и изповядам, че Ти наистина си Христос, Синът на живия Бог. Който дойде да спасиш нас, грешните, Боже, вярвам, че това е самото Твое пречисто тяло и самата Твоя драгоценна кръв. Молим Те, помилвай ни и ни прости прегрешенията, волни и неволни, извършени с мисли, думи, дела, чувства, съзнателно и несъзнателно. Удостойни и неосъдно да се пречистим с пречистите Твои тайни, за прошка на греховете и за вечен живот. Ето, пристъпваме към Божественото причастие. Създателю, не ни изгарай с него, защото Ти си огън, който изгаря недостойните, но ни очисти от всяка скърнота на плътта и на духа. На Твоята тайна вечеря за участници, които всички тук сме, ни приеми днес, Сине Божий, защото няма да издадем на враговете Ти тайната, нито целувка ще Ти дадем като Юда, но като разбойника Ти изповядваме, спомни си за нас, Господи, кога дойдеш в царството Си. И ето, като гледаме тази боготворяща кръв и това тяло, се ужасяваме, защото е огън, който изгаря недостойните. И Божественото тяло ни обожествява и храни, обожествява и духа, и ума, и телата ни, и чудно ни храни. Благодарим Ти, Господи. Слава на Тебе. Господи Боже наш. Слава на Тебе. Така да се помолим и за хляб. Господи Исусе, и Ти го този хляб. И вярвам на всяка Твоя дума. През душа, когато Ти беше предаден се хляб, преломи го и раздавайте го, учениците каза. Това е моето тяло, което за вас се разчупва за прощение на греховете на мнозина.
Това правите за мое възпоменание. Взимай чашата и каза, това е моята кръв, която се пролива за прощение с греховете на мнозина. И сега ние сме дошли пред Тебе и вярваме на Твоите думи. Хората казват, това не може да бъде Неговото тяло, това не може да бъде Неговата кръв. Но ние знаем, че Ти можеш всичко, защото чрез Тебе и за Тебе всичко е сторено на тая Вселена. Цялата Вселена е Твоя. И затова аз сега издигам този хляб и те моля да го благословиш и да го осветиш. Да, и да осветиш всички уния, които ще вкусат от този хляб. Слава на името. Вярвам, че когато вкусат от този хляб, осветен от Твоето присъствие, от Твоя дух, да, в техните тела, той ще се превърне в Твоя плът. Освети този хляб. Освети хората, които ще вземат от него. Всеки, да, който вкуси от този хляб, да има вечен живот. Алилуя! Всеки, който яде твоята плът, ще има вечен живот и ти ще го възкресиш в последния ден. И затова, Господи, ядеме с вяра. И аз вярвам, че ти си тук, между нас, с твоя дух. И като ядем това, твоето тяло, и като пиеме твоята кръв, ти ще се вселиш в нас. Амин. Твоят дух ще се всели в нас. Амин. Не знам, Господи, как става, но го вярвам. Затова заповяда, когато разчупваме този хляб, да спомняме как ти беше разчупен на Голгота на кръста. Алилуя. Заради нас. Разчупвам този хляб в името на Отца и Сина и Светия Дух, за да бъде превърнат, преосъществен в телата на осветените чрез вяра. В тяло Христово и го приемаме като тяло Христово. Господи, бъди тук на това, на тази наша вечера и благослови всеки, който ще посегне към този хляб. Прости греховете ни, освети ни, очисти ни, измий ни и разреши да вкусим от Твоето тяло. Тяло Христово приемаме. Тяло Христово приемаме. Амин. Тяло Христово приемаме. Амин. Слава да бъде ни. Слава да бъде ни името Ти, Господи, слава Тебе. Благодарим Ти. Амин. Исус е рече, истина, истина ви казвам, който вярва в мене има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Аз съм живият хляб, слязал от небето. Който яде от този хляб, ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреся в последния ден. Защото плътта ми е наистина храна и кръвта ми е наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Както мене е пратил живия Отец, и аз живея чрез Отца, тъй който живе, който мене яде, ще живее чрез мене. Амин. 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 Господи, със страх и трепет пристъпвам към Твоето тяло. Ето ям този хляб и вярвам, че Тебе ям и този хляб в мен ще стане Твое тяло. И аз искам и моля, както казва апостола,
да се всели Христос в вас. И желая ти да се вселиш в мен. Амин. С тази вяра го ям. Ям твоята плът, ям твоето тяло. Приемам твоето тяло. Благодаря ти, че ме удостояваш за тази чест. Благодаря ти, Господи. Амин. Братя, раздайте на народа Божий. Като ядяха, Исус взе хляб и като благослови, преломи го и раздавайки на учениците си каза: вземете ящите, това е моето тяло. Вземете ящите, това е моето тяло. Това са думи на Господ Исус Христос. Исус не може да лъже. Исус е истината. Аз приех от Господа това, що ви предадох. А именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и поблагодари, преломи и каза: вземете ящите, това е моето тяло за вас преломявано. Това правете за мой спомен. Сестра Виктория, една чашка с... Тя приготвя за Мария. Ето, ето има. Ема дай тук да се освети. Тя после ще изложи, така ли? Ето. Редното е. Има ли друг някой да взима да носи на болни? Там за едно детенце, за едно малко детенце. А, тя е вземала от това, нали? Това си е за Мария. Господи, пристъпваме към чашата, която пием, и хляба, който ядем, и прави са причастници. И ето някои отричат, че това е причастие, но Божието Слово казва, че е причастие. Амин. И тая чаша ни прави съобщници и ни прави едно тяло и една кръв Христова. Да, Господи. И това, Господи, освети тази чаша. Освети всички, които ще пият от нея. Слава Тебе. Преосъществи това вино. И заедно с това вино всеки един нас да вярва, че пие и Христовата кръв. Слава да бъде името Ти. Господи, благодаря Ти. Моля Те, аз недостойния пристъпвам към Твоята кръв, да не ме унищожиш, но да ме изцелиш, да ме освободиш, да ме почистиш и осветиш, за да Ти бъдеме съдове за почетна употреба. Господи, дай тази вяра на всеки един от нас, че заедно с това вино пие Твоята кръв. Благодаря Ти, Господи, че ми позволяваш да вкуся от това вино и вярвам, че заедно с него пия от Твоята кръв. Слава на името Ти. Също и чашата след вечеря, като рече, тая чаша е, нов, чаша е новия завет с моята кръв, която за вас се пролива. Който яде този хляб и тая чаша, Господня, недостойно и новен ще бъде прямо тялото и кръвта Господни. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да еде от хляба и да пие от чашата. Защото който еде и пие недостойно, той еде и пие своето осъждане. Понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. Защото ако бихте изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А бидейки така съдени от Господа се наказваме, за да не бъдем съдени заедно със света. Амин. И следвайте сами себе си. Дали сте в вярата, сами себе си опитвайте. Или не се съзнавате, че Исус Христос е
в вас. Амин. Не съзнавайте само, ако сте недостойни. Запомни ми, брати и сестри, че Исус Христос е в нас, с нас. Амин. Затова прекланям колене пред Отца на Господа нашего Исуса Христа, от когото се именува всеки род на небето и земята, да ви даде по богатството си, крепко да се утвърдите чрез Духа Му във вътрешния човек и чрез вярата, да се всели Христос в сърцата ви. Та вкоренени и утвърдени в любов, да можете в Ромя с всички свети, що е ширина и дължина, дълбочина и височина, и да узнаете Христовата любов, която превъзхожда всяко знание, за да се изпълните във всичката пълнота Божия. Амин. Амин. Нека помним, че Христос е в сърцата ни. Молиме те, Господи, сега, когато Ти си в сърцата ни, когато Твоята кръв и Твоето тяло е в нас, чуй немощните ни молитви и смили се за Кристина. Откри ни, Господи, каква е причината тази душичка да бъде измъчвана от този демон и облечи в сила църквата си, такива като нея да бъдат развързвани, да бъдат разкривани плановете на дявола, да бъдат разрушавани крепостите им. И тези хора да бъдат освободени. Ти обикаляше Юдея и Галилея и освобождаваше насилваните от дявола. Кристина е насилвана от дявола. И затова те молиме, Господи Исусе, дойди в дома на сестра Розалия и освободи насилваната от дявола Кристина. Слава да бъде името Ти. Молиме Ти за победа в този дом. Молиме Ти за милост на тази наша сестра, вдовица. Мили се за този дом. Помилвай и други, които са атакувани от болестни и зли или чисти духове. Отново и отново те молим и за всички, които Ти цери през тая година около 12 души от рак. Господи, нито един да не се върне рака отново върху тялото му. Нито един. Всички да бъдат опазени. В Твоето име. Никой да не отстъпи назад. Никой да не се върне към греха, за да не се случи нещо по-лошо с него. Опази ги, Господи, и направи ги Твои свидетели за това, че това, което човеци не могат, Ти можеш, защото за Тебе всичко е възможно. Пишал, добре, да се разбуде. Да не много хлеб остана. По-добре да остане, отколкото да не стигне. Нека не бях прочел, брат Петре, че древната църква с остава едно парче, никой не го пипа, гледа. Ако някой закъсне и дойде, как се чува? Да, едно парче, да. И тук е едно парче. Ако някой... Пазете да не пада нищо долу. Тук е всичко по долу условите. Ще се пие след малко, нека свършим служба. Значи... Имам две видения. Един леко картичар стреля в кръгова стрелба. И второто, едно голямо махало, часовник, но огромен с махало. И Кристина е хванала махалото, държи го здраво, седи на махалото и махалото се движи. Това вижда. А другата е лека картечница, това държи в ръце и прави кръгова стрелба. Възможно е, дедите ми са били на фронта. Нейният дядо е бил офицер в царската армия. Възможно е на фронта да е избила хора. Какво трябва да направи? Тя не е виновна. Обичам дядо ми.
Обичам баща ми. Отричам се от греховете. Отричам се от греховете. Ние обикновено имаме много такава представа за нашите родини, за дедите си, примерно, които нашите деди са воювали срещу Турция, срещу Гърция, срещу Франция, срещу Англия, срещу Унгария, срещу Румъния, срещу Русия. Нашите деди са воювали. И от тези войни са били избивани хора. И ние трябва да кажем, Господи, и ние църквата, ето за какво трябва да се може. Бог да ни освободи от национални грехове. Проливана е кръв на турци, на роми, на гърци. Милост Господ. А ние си представяме, моя дядо беше много добър, моя прадед е бил много добър. Бил е на фронта, кой знае колко народ е избил. Също говори за моите деди. Слава Богу, един ми дядо не е ходил на фронта. Освободили са го, защото имал 9 деца. Заради тия 9 деца, такава е била тогава системата. Тази са го освобождавали от данъци. Дойде мирника и той каже на децата, излизайте на двора. Те го заобиколят. Тия деца твори. Мой се, цялата целът е това. Да, дай тук рабуша, нека рабуши му. Да драска данъци. Няма да даваш данъци. Като остане до края, каже, че ще върши. Така, а след вечерата изпеха на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място, Амин. На всяко място в този град, Амин. И в цялата ни страна, Амин. По целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. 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 По нови срещи.